Сам, охраняван от два маинки, се опитваше да развърже възлите на въжетата, с които ръцете му бяха вързани зад гърба му. Успя само да затегне възлите. Норман, седнал на каменния пот на площада, леко трепереше. Фотографът отдавна се бе отказал от опитите да се освободи. Бе се примирил с смъртта и я възприемаше като нещо неизбежно. Зазоряваше се, но селото все още тънеше в тъмни и сиви цветове. Когато слънцето изгрееше и окъпеше долината в златна светлина, и двамата щяха да бъдат принесени в жертва на Инти, бога на слънцето. За щастие само двамата. Маги и Денел бяха успели да избягат. През цялата нощ околните джунгли бяха претърсвани от мъже с факли, но безуспешно. Маги навярно бе разбрала за задържането им и се бе скрила в гората заедно с Денел. Дали обаче няма да ги открият след изгрева на слънцето? Денел и Маги можеше да се спасят, ако междувременно пристигне Чичо му с помощ. Кога обаче ще пристигне? Нямаше как да научи това. Уоки-токито бе все още в джоба му, но свързани ръце не можеше да го използва. Тишината внезапно бе разкъсана от пушечен изстрел. Звукът се чу в цялата долина, обаче се разбра, че идва от изток. Това бе Маги. Сигурно я бяха открили. Двамата пазачи се извърнаха по посока на изстрела. Появиха се още мъже, водени от Камапак. След разгорещени разговори босоногите ловци се запътиха към джунглата. Татуираният шаман даде знак на двамата пазачи да се присъединят към групата на преследвачите. Не възприемаше вързаните мъже като опасност. След като всички изчезнаха, шаманът отиде при тях. Изглеждаше угрижен. Сам предположи, че Камапак се боеше от гнева на своя бог, ако всички чужденци не бъдат убити призори. Камапак носеше малки панички с боя. Коленичи до Нормани започна да му говори. Остави паничките на земята и сетне измъкна дълъг нож с кремъчно острие от пояса си. Сам наблюдаваше с надежда острия камък. Много му се искаше да го грабне. Нормани стена, след като шаманът приключи обяснението си. Какво има? Попита сам. Изглежда, че е дошъл да ни подготви за жертвоприношението. За да изпише разни ритуални знаци по телата ни. Шаманът потопи пръст в червената боя и започна шумно да произнася молитва. След това взе каменния нож. Норман проследи острието и пребледня. Обърна се към сам, без обаче да изпуска от поглед Камапак. Какво друго ти каза? Попита сам. Стори му се, че Норман не доизказва нещо. Преди изгрев слънце смята да ни отреже езиците, за да не обиждаме Инти. Браво, вкисна се сам. Камапак вдигна нож по посока на изгрева. Докато произнасяше молитвите си, над източния край на вулкана се подаде ръбът на слънчевия диск. Като отварящото се око на събуждащ се човек, помисли си сам. В този момент разбра защо инките боготворят слънцето. Приличаше на огромен бог, надничащ в техния свят. Камапак поряза палеца си, за да приветства слънцето със собствената си кръв. Сам знаеше, че животът му е в опасност, но все пак продължаваше с любопитство да наблюдава ритуала. Това бе древен инкски ритуал, внезапно оживяла древна традиция. Разгледа малките панички с бои. Червената се добиваше от корените на броша, синята – от индиго, лилавата – от смачкани мекотели. Докато Камапак продължаваше да се моли, Норман внезапно застина. Сам вдигна поглед и забеляза как от една близка врата се появи фигура. Разпозна я веднага. Това бе Маги. Промъкна се зад гърба на Камапак. Бе босонога, сякаш бе ловец или воин. Бе и въоръжена. В дясната си ръка държеше голяма дървена тояга. Камапак вероятно бе усетил опасността, тъй като понечи да се обърне. Късно обаче, тоягата на Маги се стовари с все сила върху слепоочието му. Ударът бе като при игра на бейсбол. Камапак падна на ръце, а после, и по лице, и дори не трепна. От косите му започна да строи гъста кръв. Сам в продължение на няколко секунди не успя да реагира от изненада. Обърна се към Маги. И тя изглеждаше не по-малко удивена от собствената си постъпка. Тоягата се измъкна от пръстите и издрънча върху камъните. Ножа. Сам посочи с поглед застиналата фигура на шамана. После, последователно кремъчния нож и китките си. Имам си собствен нож, съвзела се, отвърна внезапно Маги и извади златната кама от пояса си. Бързо преряза въжетата, които стискаха китките на сам. Той веднага се изправи и ги разтри. После огледа Камапак. Шаманът не мърдаше, но гръдният му кош се повдигаше. Сам въздъхна с облегчение. Бе просто в безсъзнание.
След като освободи и Норман, Маги подаде на Сам златната къма. Помогна на фотографа да се изправи. Вие двамата в състояние ли сте да тичате? Щом трябва. Отговори утвърдително Норман. Наблизо се чуха гласове. Един от тях бе разтревожен женски глас. Май ще ти се наложи, каза Маги. И тримата едновременно понечиха да избягат, но бяха закъснели. Площадът от всички посоки се изпълни с въоръжени мъже и жени. Сами другарите му отстъпиха към центъра на площада и бяха обградени. Сам забеляза, че Норман държеше в ръка каменния нож на шамана. Ако искат да ми отрежат езика, ще трябва първо да ме надвият, закани се фотографът. Къде е Денел? Прошепна Сам. Дадох му пушката, за да отвлече другите в страни и да мога да ви освободя. Трябваше да се срещнем в джунглата, отвърна Маги. Май нищо няма да се получи, каза Норман. Погледнете натам. Един от току-що появилите се войници държеше карабината на Сам в ръка. Гнусливо, сякаш бе отровна змия. Подуши цевта и присви нос. Денел. Промълви Маги. Момчето не се виждаше никъде. Чуха сърдит глас зад себе си и се обърнаха. Пачакотек премина през тълпата. Бе облечен съвсем официално, с короната и на металото. Повдигна скиптера си и първите лъчи на слънцето весело засияха върху него. Кралят заговори бавно на ингски, а Норман отново се зае с превода. Заловихме пленниците. Инти очаква да му бъдат дарени. Съживете Камапак, за да можем да удовлетворим боговете. Три жени отидоха при шамана, наплискаха лицето му с студена вода и започнаха да го разтриват и да пеят. Ръцете му постепенно се раздвижиха. Малко след това отвори очи. Очевидно се сети за нападението срещу него, тъй като погледът му се изпълни с гняв. Разблъска жените и се изправи. Леко се олюляваше, но един войник му помогна да се задържи на крака. После шаманът с несигурна крачка се отправи към своя крал. Пачакотек отново заговори, този път на английски, като гледаше студентите. Да пролееш кръвта си за интия чест. Вие обидихте нашия бог с съпротивата си. Слънцето вече се бе издигнало и сега осветяваше и самия център на площада. Сам извади камата си и тя проблесна на слънчевата светлина. Бе решил да не пролива кръвта си, без да се опита да стори същото с кръвта на своите нападатели. Вдигна ножа още по-високо. Съжаляваше, че не разполага с още по-страшно оръжие. С нещо, което да хвърли враговете си в ужас. Междувременно дръжката на камата се затопли, а острието се източи и загърчи, докато се превърна в змия, готова да нанесе удар. Сам застина. Така и не разбра какво точно се случи. Погледна преобразуваната къма. Змията имаше остри зъби и погледна заплашително събралата се тълпа. Пачакотек бе отстъпил крачка, когато преобразуването започна. Сега обаче се приближи с благоговение. Сам не можеше да си обясни процеса, но очевидно ставаше дума за нещо, което инките не бяха виждали. Издигна високо златната змия. Пачакотек повдигна жезъла си и по този начин зае поза като Сам. Леко притвори клепачи, сякаш безмълвно се молеше. Внезапно златният диск на жезъла му също се промени. Двете змии застанаха една срещу друга. Сега пък отстъпи Сам. Погледна краля в очите. От гнева му не бе останала и следа. Бяха изпълнени със сълзи. Камапак, застанал до краля, се свлече на колене и започна да се кланя насам. Същото направи и тълпата. Отново челата на индианците докоснаха каменния пот. Пачакотек отпусна жезъла си и пристъпи към тях с широко разтворени ръце. Инти ви благослови. Слънчевият бог на мочиките се вслуша в желанията ви. Вие сте избраниците на Инти, каза кралят, отиде до Сам и му подаде ръка. В нашия дом сте в безопасност. Всички? Къде е Денел? Попита Маги. Пачакотек я чу. Говориш за момчето. То не е навършило 14 години. Твърде е млад, за да стане Уарачикой, приключи кралят и се усмихна, сякаш тези думи обясняваха всичко. Сам се намръщи. Уарачикой бе празненството, когато момчетата достигаха мъжество. Тогава получаваха своята уара, набедреника, полагащ се на зрелите мъже. Защо смяташ, че е твърде млад? Отвърна му Камапак, а Норман продължи превода. Бе взето решение момчето, подобно на всички деца от племето, да бъде отведено в храма. Ще бъде предадено направо на боговете. Имат предвид принасяне в жертва, каза оплашено Маги. Кога трябва да се направи това? Попита Сам. Пачакотек погледна слънцето.
Златният му диск вече бе изгрял изцяло на дръба на вулкана. Това вече е сторено. Момчето е при боговете. Не, каза сам и направи крачка напред. Реакцията му обърка краля. Нима Инти няма такова желание. Не, повтори сам още по-силно. Трябва да отидем в този храм, каза Маги. Може би е все още жив. Сам се съгласи с нея. Отведете ни в храма, каза Накамапак и Пачакотек. Кралят нямаше как да възрази на един божи избраник. Махна с ръка към шамана. Там ще те отведе Камапак. И аз ще дойда с теб, каза Маги. И аз, добави Норман, макар да не се държеше много здраво на краката си. Уморителните и напрегнати събития му се бяха отразили. Сам обаче не се съгласи. Норман, ти остани тук, тъй като говориш местния език. Накарай инките да запалят сигнален огън на най-високото място, така че да ни открие хеликоптерът. После измъкна от джоба си портативната радиостанция. Свържи се с Сайкс и му обясни какво става. Което е най-важно, нека Чичо Ханг дойде тук веднага. На Норман видимо не му стана приятно, че го натоварват с такива отговорности, обаче не възрази. Ще направя всичко, което е по силите ми. Сам потупа фотографа по рамото и сетне двамата се отдалечиха с бързи стъпки, като не пропуснаха да вземат карабината. Пазете се, там става нещо странно. Извика Норман. Това сам го знаеше. Достатъчно му бе да погледне златната змия, в която се бе превърнало острието на ножа му. Слънцето се отразявате върху острите и зъби. Изтръпна, защото си спомни отдавна изречени думи. Пазете се от змията Едемска. Хенари се затътри към разрушения подземен храм. Върхът на хълма бе хлътнал. Натриевите лампи осветяваха склона, където работниците все още продължаваха да копаят спасителен тунел. В ушите му все още кънтяха обясненията на Филип. И тогава храмът започна да се разпада. Не можех да направя нищо. Филип се бе появил веднага, след като професорът слезе от хеликоптера. Изражението на лицето му издаваше едновременно чувство на облегчение и срам. Приличаше на куче с подвита опашка. Хенари скоро престана да обръща внимание на безкрайните обяснения на студента. Смисълът им бе напълно ясен, не съм виновен. Накрая докосна Филип по рамото. Справили сте се прекрасно, господин Сайкс. Като се отчитат обстоятелствата, действали сте точно така, както трябва. Нали? Отвърна Филип и се наслади на похвалата. Сетне замълча. Стана му приятно, че вече е напълно невинен. Хенари обаче знаеше, че студентът премълчава някои неща. Бе чул някои от критичните коментари на индианските работници. Владееше достатъчно добре местния индиански диалект и разбра, че тези хора презират Филип. Предполагаше, че ако ги разпита, щеше да научи една малко по-различна версия за събитията от последните няколко дни. Версия, при която Филип нямаше да изглежда кристално чист. В момента обаче имаше по-важни грижи. Двамата му пазачи вече не размахваха пистолети, но държаха ръце на кобурите. Руис непрестанно сумтеше и пъхтеше. Високата надморска височина и катеренето видимо измъчваха тежкия възрастен мъж. Когато стигнаха до черния отвор на тунела на ската на погребания храм, посрещна ги мъж в кафявите роби на монах. Имаше красиво лице и студени очи, които сякаш пронизваха всичко. Брат Отера, как напредва работата? Попита обнадеждено Руис. Попладне би трябвало да достигнем храма, ваше преосвещенство, отвърна Отера, без да променя почтителната си поза. Чудесно! Блестящо се справяте! Каза Руис и отмина човека, без повече да го поглежда. Хенари обаче забеляза в очите на монаха гневни искрици. За разлика от Филип този мъж нямаше да се задоволи само с няколко хвалебствени думи. Забеляза, че човекът има и следи от индиански черти, малко по-яко телосложение, малко по-широк нос и очи, които бяха не тъмни, а направо черни. Метис. Човек с смесена испанска и индианска кръв. В тази част на Южна Америка тези хора живееха трудно. Смесената им кръв често бе повод за обиди и подигравки. Хенари продължи да следва абата, но не престана да следи движенията на монаха. Трябваше да се пази от този човек. Определено имаше силни амбиции, които едва ли съвпадаха напълно с мнението и намеренията на абата. Забеляза, че и Филип изпитваше известно смущение от него. Брат Отера тръгна подир Хенари. Слънцето достигна зенита. Очертаваше се горещ ден. Внезапно се чу радиосигнал. Всички извърнаха поглед към Филип.
студентът извади от якето си своето уоки-токи. Това навярно е сам. Днес се обажда рано, обясни студентът. Хенри си спомни, че племенникът му трябваше да се обади към 10 часа. Бе подранил с няколко часа. Тук базата. Сам, говори, каза Филип. Филип, обажда се Норман. Филип погледна приемника, а после, с пътниците си. Бе смутен. Хенри разбра причината за това смущение. Норман е бил застрашен от ритуално убийство. Слава Богу, бе жив. Норман продължи да говори бързо. Кога очаквате хеликоптера? Трябва да дойде веднага, каза оплашено. Хеликоптерът е вече тук, съобщи Филип. И професор Конклин е при мен. После Филип подаде апарата на Хенри. Той го взе, но забеляза как Абатро изприсви очи. Предупреждаваше го да внимава какво говори. Норман, тук е Хенри. Какво става там? Животът на Денел е в опасност. Сами маги тръгнаха да му помогнат. Трябва ни обаче веднага помощ. До час ще запалим до западния склон сигнални огньове. Димът им би трябвало да се забележи през мъглата. Побързайте. Хенри погледна абата. Той вече даваше знак на хората си да тръгнат към хеликоптера. Бяха решили да изчакат обаждането на сам, но абатът очевидно се зарадва и на преждевременната връзка. Особено след като чу думите на Норман. Тук стават странни неща. Граничат с чудеса. Професоре, трябва да. Абатът погледна Хенри. Очите на Руис бяха изпълнени с религиозен плам. Даде знак на Хенри да разпита фотографа. Това има ли нещо общо с едно своеобразно злато? Попита Хенри. Норман, изглежда, не го чу и продължи да говори. Храм. Не знам как лекува. Няма обаче деца. Появиха се още по-силни смущения. Хенри притисна предавателя до устните си. Бе настъпил единственият шанс да предупреди сам. Норман, успокой се, идваме. Кажи обаче на сам да не прави нищо необмислено. Той знае, че не обичам да действа самостоятелно. Застанал до Хенри, Филип се изуми от тези разпореждания. Хенри се надяваше и Норман да бъде шокиран от тях. Целият екип знаеше, че Хенри ценеше високо племенника си и никога не би го обидил по този начин. Абат Руис обаче не знаеше това. Хенри отново натисна копчето. Говоря съвсем сериозно. Не правете нищо. Не вярвам в способността на сам да взима самостоятелни решения. Но, професоре, започна Норман. Гласът му угасна в радиосмущенията. Не се чу нищо повече. Хенри се опита да поднови връзката, но чу само пукот. Батериите сигурно са се изтощили, каза хладно Хенри. Надяваше се Норман да го е разбрал. И да не го бе разбрал, отказаното нямаше да има никаква загуба. Абат Руис очевидно не бе забелязал опита му да предаде скрито послание на племенника си. Хенри върна апаратчето на Филип. Той го прибра в джоба си и изненадан запита. От кога не изпитвате доверие в сам, професоре? Хенри направи крачка назад и се опита да даде знак на питомеца на Харвард да замълчи. Репликата обаче привлече вниманието на абата. Той се обърна към Хенри и Филип. За какво става дума? Попита подозрително. Няма нищо, отвърна бързо Хенри. Господин Сайкс и племенникът ми отдавна си съперничат за лидерство. Той винаги е смятал, че фаворизирам сам. Никога не съм си и помислил такова нещо, професоре. Та вие показвахте доверие във всички ни. Дали наистина е така? Попита абатът. Доверието е качество, от което всички започнахме да се лишаваме. Абатът даде знак на брат Отера, който се появи зад гърба на Филип с нож в ръка. Не! Изкрещя Хенри. Монахът хвана студента за косите и отметна главата му назад, за да оголи гърлото му. Филип извика, обаче веднага млъкна, щом видя ножа. Застина от ужас, когато острието докосна гърлото му. Трябва ли да ви преподам още един урок? Попита абатът. Оставете момчето на мира. То не знае какво говори, каза Хенри. Абатът отиде до Филип, но се обърна към Хенри. Да не би да искахте да му предадете някакво скрито послание. Хенри погледна Руис в очите. Не, Филип просто се изрази неправилно. Така ли е? Обърна се Руис към ужасения студент. Филип изстена и затвори очи. Ако искаш да живееш, трябва да ми кажеш истината, прошепна абатът на ухото на студента. Не знам какъв. Какъв е въпросът ви, запелтечи Филип. Въпросът ми е прост. Професор Конклин изпитва ли доверие в своя племенник?
Филип погледна в очите Хенри, а сетне измести поглед. Си. Сигурно изпитва. Абатът не бе удовлетворен от този неопределен отговор. Това пролича по изражението на лицето му. Филип. Каза заплашително. Да. Изстена Филип. Професор Конклин винаги се е доверявал най-много на племенника си. От край време е било така. Абатът даде знак на отера и ножът се отдалечи от гърлото на студента. Благодаря ти за твоето чисто сърдечие. После се обърна към Хенри. Очевидно ще трябва да ви преподам още един урок, за да проумеете ползата от сговорчивостта. Кръвта на Хенри се вледени, когато чу тези думи. Задето заставате на пътя, господин, ще бъдете сурово наказан, каза абатът. Кой обаче да изкупи греховете ви? Добави и си даде вид, че се замисля. Ще оставя това решение на вас, професор Конклин. Какво искате да кажете? Определете сам кой да поеме бремето на вашата греховност, Филип или доктор Енгел. Ако ще наказвате някого, накажете мен. Не можем да си позволим това, професор Конклин. Трябвате ни жив. А изборът, който ви предоставяме, сам по себе си е също наказание. Хенри пребледня и коленете му се подкосиха. Не е необходимо да загиват двама заложници. Вие определете кой да бъде убит, Филип или доктор Енгел. Изборът е ваш. Хенри забеляза умолителния поглед на Филип. Какво трябваше да направи? Вземете решението си в следващите 10 секунди или ще загинат и двамата. Хенри затвори очи. Представи си лицето на Джоан, усмихнато и приветливо по време на вечерята им в Балтимор, лице, осветено от светлината на свещите. Той я обичаше. Не можеше да отрече това, но не можеше да отрече и отговорността си пред студентите. Филип, макар и глупаво магаре, бе все пак негов студент и за него отговаряше именно Хенри. Стисна устни и от очите му потекоха сълзи. Спомни си шепота на Джоан в ухото му, горещия и дъх в шията му, уханието на косата й. Професоре. Хенри отвори очи и погледна гневно абата. Мръсно копеле. Избирайте по-бързо или ще наредя да бъдат убити и двамата, закани се абатът и повдигна ръка, готов да даде знак на монаха. Кой ще умре заради вашите грехове? Хенри се задави, когато отговаряше. Доктор. Доктор Енгел, изрече и тялото му се олюля, когато произнесе смъртната присъда на Джоан. Какво друго обаче можеше да стори? Макар да бе изминало много време от студентските им години, Джоан не се бе променила. Хенри познаваше сърцето й. Тя никога нямаше да прости на Хенри, ако той запазеше живота и сцената на живота на Филип. Въпреки това възприе решението си като огромна кама, забита в гърдите му. Не можеше да диша. Така да бъде, рече благо Арбатро и си се отдалечи. Нека се изпълни делото, господне. Сам следваше кама пак. Излязоха на открито място. Независимо от мъглата над главите им ярките слънчеви лъчи ги заслепиха, след като напуснаха сенчестата джунгла. Закри очи с ръка и спря. Маги го настигна. И двамата бяха започнали да страдат от височинна болест. Сам усети, че го заболя глава, когато погледна земята отвъд джунглата. На стотина метра пред тях се издигаше почти вертикална стена от вулканични скали, остри като ножове и червени като кръв. Над нея се издигаше внушителният черен конус на високия вулкан. От тук започваше малка криволичеща пътечка, виеща се по стената до отворена тунел. Извисяваше се на около 70 метра над повърхността. Очевидно катеренето по нея нямаше да е лесно. Сам видя двама мъже, които се спуснаха от отвора. Слънчевите лъчи се отразяваха във върховете на копията им. Денал не бе с тях. Да вървим. Каза сам и махна с преобразуваната си кама на спътниците си. Маги, твърде развълнувана, за да говори, кимна утвърдително. Намести пушката насам на рамото си и го последва. Кама пак тръгна напред и прекоси малка полянка с дива киноа, високопланинска разновидност на пшеницата. В основата на скалата имаше редки хръсталаци и вулканични скали. Виждаха се вулканични отвори, пожълтели от серни налепи. Въздухът бе топъл и влажен. Обстановката наподобяваше в мириса на сауна. Срещнаха се с другите два маинки в началото на пътеката, водеща към тунела. Докато Камапак им обясняваше нещо, сам разгледа копията им. Върховете им бяха златни, досущ като острието на камата. Което бе по-важно, не бяха окървавени. Сам се опита да подслуша разговора, но не разбра нищо. Шаманът най-сетне даде знак на двамата мъже да се приберат в селото и поведе групата нагоре.
Сам спря Камапак с докосване по рамото. Денел. В отговор шаманът просто поклати глава, посочи с пръст нагоре и продължи изкачването. Какво мислиш? Попита маги. Не знам. Отговорът очевидно се крие там. В храма ли? Маги погледна с тревога отвора над тях. Сам мрачно кимна и двамата последваха Камапак по стръмната виеща се пътека. Не разговаряха повече, защото дишането им и така бе затруднено. Сам усети как хватката му върху дръжката на ножа отслабва. Зад него се чуваше тежкото пъхтене на маги. Мускулите на краката му едва издържаха на напрежението и умората. Само на Камапак му нямаше нищо. Привикнал отдавна на горещината и влагата, шаманът се движеше с лекота. Стигна до отвора преди тях и ги изчака там. Започна да говори нещо, когато пристигнаха. Единствената дума, която сам разбра, бе Инти, името на бога на слънцето. Сам изгледа селото от високо. Наполовина покрито от джунглата, то почти не се забелязваше. Внезапно отляво пламнаха едновременно няколко малки огньове и димът им се понесе към вулканичния хребет. Това бяха сигналните огньове. Браво на Норман, помисли ли сам. Да се надяваме, че скоро ще видим тук чичоти, каза маги. После сръга сам. Хайде, да влизаме. Камапак запали факел и ги поведе. Тунелът бе достатъчно широк, за да могат четирима души да се движат един до друг. Нямаше завой. Стените около тях бяха от гладък вулканичен камък. Това е тунел от лава, каза маги, като докосна камъка. Сам кимна и посочи напред. Мракът първоначално изглеждаше непроницаем. Когато обаче очите му започнаха да привикват към тъмнината, видя някъде далеч пред себе си слаба светлинка. Слънчева светлина. Норман бе прав, каза. Тунелът води иди към друга долина, или към пещера, открита към слънцето. Преди маги да реагира, Камапак спря и запали два факела, закрепени на дясната стена. Бяха поставени от двете страни на входа на малка пещера, която сами маги не бяха забелязали в мрака, Камапак коленичи пред входа. Когато пламъците се разгоряха, от страничната пещера се появи сияние в тунела. Привлечени от него като пеперуди, сами маги тръгнаха напред. Сам достигна пръв входа. Препъна се и спря, когато видя какво има вътре. След като стигна до него, маги го стисна за ръката. Пръстите й се впиха в нея. Храма, прошепна тя. В съседната пещера имаше нещо, което можеше да накара всеки човек да осъзнае своята незначителност. Иначе пространството не бе особено голямо, размерите му бяха като на гараж за два автомобила. Всички повърхности обаче, подът, таванът, стените, бяха покрити с злато. Пещерата бе буквално златна. Дали вследствие на играта на светлините, или поради някакво друго свойство златните покрития създаваха впечатлението, че текът и се разливат. Никъде не се виждаше намиращата се под златото вулканична скала. В средата на стаята бе разположен масивен златен блок, очевидно олтар или ложе. Горната му част бе леко вдлъбната така, че да съответства на човешката физика. Над олтара, подобно златен канделабър, висеше сфера от филигранно злато. Провесените от нея нишки образуваха плетеница. Сам реши, че наподобява торбичка за паешки яйца. Изглеждаше по-скоро органична, отколкото метална. Плетеницата бавно се движеше на светлината на фенерчето. Къде е Денел? Попита маги. Сам, все още твърде шокиран, поклати глава. С ножа си с змиевидно острие посочи централния олтар. Не виждам кръв. Слава богу! Тогава да. Маги внезапно отстъпи крачка. От плетеницата на дултара се подаде малка спираловидна златна нишка и се протегна към сам. Не мърдай, промълви сам и също застина. Златната нишка, подобно на пипало, търсещо нещо, започна да налучква пътя си. Изглеждаше привлечена от камата на сам. Проточи се толкова, че да докосне един от зъбите на златната змия. Златната скулптура веднага се стопи подобно разгорещен восък. Дръжката изстина в ръцете на сам, сякаш нещо засмукваше топлината й. Сетне златото възстанови предишната си форма и се превърна в острие. Нишката се отдръпна и се прибра на мястото си, подобно конец в рибарска мъкара. Какво, по дяволите, стана? Запита се сам, като не откъсваше поглед от камата. Маги се отмести в сянката на сам. От златния олтар и златната пещера я отдаляха неговите широки плещи. Това не е злато. Няма как да е злато. Направено е от същия материал, от който и храмът.
Това е веществото, което мочиките нарекли слънчево злато. Някакъв метал, взет от метеорити. Изглежда като жив, каза Сам и отстъпи. Според мен сега не трябва да се занимаваме с него, Сам. Нека проверим какво се е случило с Денел, а метала да го оставим на опитни специалисти. Сигурно този метал е оплашил брат де Алмагро, предположи Сам. Така го е оплашил, че той е запечатал вратата. Това е едемската змия. Не само това го е ужасило, но и отрязаната глава на Пачакутек, добави маги. Сам я погледна. По пътя към храма тя му бе разказала как бе подслушала разговора с Норман, както и историята за Инкари. Маги, ти нали не вярваш в тази глупост за обезглавения крал? Сам, има нещо, което още не съм ти казала, започна маги, като заби поглед в краката си. Какво? Искаше ми се да размисля по-обстойно за него, преди да го споделя с теб. След като ви отведоха с Норман, отново се промъкнах до двора. Там видях Пачакутек без дрехи. Тялото му бе, как да ти кажа, не съвсем наред. Какво искаш да кажеш? Приличаше на... Внезапен писък изкънтя в тунела и прекъсна разговора им. Сами маги замълчаха. Това е Денел. Извика маги, когато ехото от писъка започна да заглъхва. Жив е. Сам направи няколко крачки в тунела. Към мястото, където в далечината се виждаше слънчева светлина. До кога обаче? Да вървим. Камапак се опита да ги спре с ръка. Поклати енергично глава и започна да изрича думи, които прозвучаха като предупреждения. Единствените, които успяха да схванат, бяха Ханан Пача. Небесата на инките. Сам си спомни, че децата на селените биваха дарявани на боговете от Ханан Пача. Навярно натам бяха отвели и Денел. Камапак го погледна предизвикателно и отказа да го пусне нататък. Върви по дяволите. Промърмори свирепо сам и размаха камата. Така или иначе ще минем, мой човек. Или се разкарай от тук, или ще те разпоря. Вероятно тонът му преодоля езиковата бариера, тъй като Камапак се отмести с оплаха в очите. Сам не изчака шаманът да размисли и тръгна напред с бърза крачка. Камапак, макар и неохотно, ги последва, като започна да мърмори молитви под носа си. След малко се оказаха до изхода на тунела. Водеше към друга вулканична котловина. Тук обаче мъглата бе много по-гъста и слънцето едва мъждукаше. Бе трудно да се забележи дори джунглата, която се намираше пред тях. Серните изпарения бяха толкова силни, че изгаряха очите, а горещината бе направо задушаваща. Към джунглата водеше пътека. Навярно сме в съседната падина, прошепна маги. Сам кимна и продължи да върви напред. Маги го последва, а след моментно колебание същото направи и Камапак. Шаманът се бе превил и не откъсваше поглед от странните небеса, сякаш се боеше, че оттам ще се подаде нещо и ще го грабне. Очевидно никога не бе идвал тук. Мястото вероятно е било табу за него. Между другото, това не отговаря напълно на моята представа за рай, каза сам, докато избърсваше под та от веждите си. Когато навлязоха в джунглата, здрачът премина в мрак. Джунглата около тях бе тиха. Не се чуваха нито птици, нито животни. Сам смъка успя да забележи няколко маймуни, скрили се над главите им. Бяха обаче мълчаливи и неподвижни. Само погледите им проследиха пришълците. Маги вече държеше пушката в готовност за стрелба и сам искрено се надяваше тя наистина да е добър стрелец, както казваше. Единственото им друго оръжие бе камата му. Никой не посмя дори да въздъхне, докато вървяха по пътеката. По едно време джунглата свърши. Там светлината бе малко по-силна. Сам даде знак на групата да спре. Трябваше да си изготвят план. Погледна маги. Очите й бяха разширени от страх и тревога. Зад гърба й се бе свил Камапак. След малко се чу друг писък, който прониза джунглата като стрела. Раздаде се съвсем близо до тях. Помощ! Извика ужасен момчешки глас. Майната и на предпазливостта. Каза сам и се изправи. Натам. Затича се по пътеката. Маги го последва. След малко се оказаха в края на друго инкско селище. И в него имаше каменни къщи, изградени върху тераси и наполовина скрити в джунглата. Това обаче бе единствената прилика. Джунглата тук бе обградила селището и се опитваше да го погълне. Между каменните плочи бе поникнала горска растителност. Клоните на могъщо дърво бяха обгърнали почти напълно каменна къща с напукан покрив. Улиците бяха пълни с отпадъци и нечистоти. В една уличка, подобно парчета стъкло, се търкаляха стари животински кости.
По много от тях имаше остатъци от козина. Под краката им хрущяха останките на керамични съдове. За Бога, това е третият град. Каза Маги, като закри устата си с ръка. Какво? Прошепна сам. Спомни си за какво си говорехме в нощта на първото тържество. Ти изказа предположение, че некрополът е замислен като град в Окапача, долния свят, а че селището се намира в Кайпача, средния свят. Е, ето го и третото село. Селото от горния свят. Селото в Хананпача. Сам погледна мръсните занемарени улици. Тук нямаше нищо райско и небесно. Сега обаче нямаше време да размишлява върху тази загадка. Махна на другите двама с ръка и тръгна по булеварда. Докато тичаха, Кама пак не откъсваше изумен и ужасен поглед от селото. Сякаш не вярваше на очите си. Очевидно и той не възприема това като рай, помисли си сам. Пред тях се разнесоха звуци. Сърдити грухтения и писъци. Чуха обаче и плач. Очевидно плачеше Денел. Сам забави ход, тъй като наближиха главния площад на селището. Надникна из-за дъгъла и веднага се отдръпна. Дявол да го вземе. Какво? Прошепна Маги и също надникна. Сам забеляза как раменете й изтръпнаха. Присъедини се към нея, като преодоля отвращението си от това, което бе видял. Денел, съвсем гол, стоеше в центъра на площада. На лицето му бе изписан неописуем ужас. Напълно основателно. Целият площад бе изпълнен с обградили го бледи същества. Някои бяха едри като волове, други имаха размерите на телета. Сам ги позна. Бяха същите чудовища, които ги бяха преследвали в некропола. Бяха наобиколили момчето и душеха краката му. Понякога се сбиваха помежду си, като издаваха отвратителни писъци и замахваха с остри като бръсначи ногти. Все още не бяха решили какво да правят с него. Едно обаче бе ясно, бяха гладни. От мърните им се стичаха лиги. Бяха прегладнели, само кожа и кости. Едно от най-близките до тях създания внезапно се извърна към тях. Бе от паякообразните твари. Разузнавач. Успяха да се скрият, преди да ги забележи. Сам сръга Маги. Татуираният шаман изглеждаше не по-малко объркан и уплашен от тях. Очевидно никога не бе подозирал какво се крие в неговия ханан пъча. Преди сам да го спре, Кама пак тръгна напред с издигнати ръце. Запя песен, пълна с религиозен плам. Запъти се към глутницата чудовищни създания. Те внезапно замлъкнаха. Сам придърпа Маги към себе си и приближи устни до ухото й. Ще заобиколим. Да се възползваме от това, че шаманът отвлича вниманието им и се опитаме да освободим Денел. Тя кимна и двамата се затичаха по улица, успоредна на площада. Кама пак продължаваше да пее. Сам се опитваше да тича колкото се може по-бързо и по-тихо, като заобикаляше костите и счупената керамика. От тук. Даде знак Маги и двамата се шмугнаха в тясна алея между две къщи. Отново се оказаха до площада, но този път Денел се намираше непосредствено пред очите им. Момчето не бе забелязало присъствието им. Бе коленичило с поглед, втренчен в шамана. Зверовете също бяха привлечени от песента. Бяха се отдръпнали от ужасеното момче и заобиколили новия пришелец. Сега бе моментът да освободят Денел. Сам пое дълбоко въздух и като се привеждаше, тръгна напред. Маги го последва с пушка на рамо. Сам видя шамана, вече обграден от чудовищата. Някои от по-малките създания, безполовите, задърпаха робата му. Други, по-високи и мускулести, продължаваха да изучават пришелеца и да се вслушват в песента му. До кога щеше да успее да задържи вниманието им? Сам незабавно получи отговор на този въпрос. Едно от чудовищата замахна стояга и удари шамана по главата. Сам понечи да се доближи до Камапак, но Маги го задържа. Шаманът бавно повдигна ръка и докосна окървавеното си чело. Глутницата не откъсна поглед от окървавените му пръсти. Зверовете усетиха миризмата на кръв и забравиха всичко. Бледите създания се нахвърлиха в купон върху него. Той изпищя от ужас и болка. Сам чу как ногтите им разкъсват плътта му и зъбите им раздробяват костите му. Денел отмести поглед от кошмарната гледка и най-накрая забеляза сам. Изправи се и се затича към него със сетни сили. Очите му бяха подпухнали от сълзи, а лицето му, изкривено от ужас. Понечи да каже нещо, но сам му даде знак да мълчи. Денел затвори уста, но не можа да удържи въздишката си. Сами Маги бяха при него. Ръмженията и съсканията по площада започнаха да затихват. Виковете на Кама пак отдавна бяха престанали. Трябва да се махаме веднага от тук.
настоя маги. На площада няколко чудовища, разположили се върху каменните плочи, доизяждаха плячката си. Навсякъде се виждаха парчета от разкъсаното на метало на шамана. Върху камъните се бе разляла огромна локва кръв. Самият Кама пак вече го нямаше. Бе разкъсан на части от ногтите и зъбите на създанията. От него бяха останали единствено окървавени костици, които сега чудовищата доглозгваха. За нещастие шаманът бе твърде мършав и не можа да утоли глада им. Няколко звяра бяха започнали да душат наоколо си в търсене на нови източници на храна. Очите им видяха момчето. Групата бе забелязана. Дявол да го вземе. Промърмори сам. Останалите същества започнаха отново да вият. Дори и тези, които все още не бяха дояли месото си, надигнаха окървавени муцуни, за да видят какво още може да се открие. Денел, как попадна тук? Попита сам. Вече можеше да говори. Има ли друг изход? Момчето поклати глава. Пазачите ме заведоха в храма. Накараха ме да легна върху ултара. Сетне се събудих тук, гол и замаян, започна с треперещ глас. Тогава се появиха тези. Тези. Какво, по дяволите, представляват? Ами, това са техните. Техните богове. Едно от създанията се нахвърли върху тях. Маги се прицели и стреля. Създанието залитна и падна. Половината му череп бе отнесен. Я виж как кървят тези богове. Отбеляза маги. Върху мъртвия звяр веднага се нахвърлиха неговите събратя. Откриха още плячка за изяждане. Това обаче не спря другите. От глад и от жажда за кръв бяха почти обезумели. Сам, Денел и маги продължиха да отстъпват, докато чуха зад себе си нови ръмжения. Сам се извърна и видя, че на площада се бяха струпали още зверове, закъснели за пиршеството. От съседните покриви наскачаха на земята други чудовища и също започнаха да вият от глад. Май вечерята им едва сега започва, каза мрачно сам. Джоан продължаваше да работи в килията си. Бе прекарала цялата сутрин в четенето на различни статии, монографии и публикации за теорията на нанотехнологията, дадени от услужливия млад монах. Специално я заинтригува статия, посветена на теорията на биомиметичните системи, създаване на микроскопични машини, имитиращи вече съществуващи биологически модели от типа на митохондриите и вирусите. В статията на някой си доктор Ерик Дрекслер се предлагаше използването на белтъчини и на нуклеидни киселини като съставки за изграждането на микромашина, наречена нанобот. Изказваше се мисълта, че съвременната биология може да послужи като източник на вдъхновение за създаването на поколения от синтетични небиологични структури. Джоан отново си представи микроскопическите осмоъгълни частици, изграждащи веществото Z. Формата им и се бе сторила позната. Приличаха на вирусофаги. Дали тези неща наистина представляваха биомиметични конструкции? Поразрови се из материалите, докато намери разпечатка на резултатите от сканиращ микроскопски анализ на веществото. Там бяха описани отделните компоненти на странните частици. М-фрейм, проба 134B12, СЕМЕ анализ, използване на фазови образи и силова модулация, както и на пулсираща силова микроскопия. Резултатите са съпоставени с резултатите от анализ с мас-спектрограф, заведени под номер 134B8. Първоначални открития. Състав на черупката, макромолекули на силиции и водород и в частност на кубосилоксан плюс тектосиликати. Членести крайници, нанотуби от силиции, преплетени с злато. Ядро. Опитите за анализ бяха безрезултатни. Джоан погледна текста. Значи крайниците на наночастицата съдържаха злато. Именно то обясняваше блясъка на веществото. Най-много я заинтригува обаче съставът на черупката. Съдържаше основно силиции. В природата почти всички биологични построения бяха основани върху въглерода. Върху молекули, съдържащи водород, кислород и въглерод. Тук обаче имаше конструкция, в която въглеродът бе заменен от силиции. Хидросиликони, промърмори си отбеляза новия вид молекула. Макар в биологията да бяха застъпени най-вече въглехидратите, при геологията нещата стояха иначе. Силициът бе най-разпространеният елемент в земната кора. Дали тази структура представляваше свързващо звено между биологията и геологията? Дали бе вярно предположението на младия монах, а именно, че частицата представлява първият открит неорганичен нанобот? После задържа поглед върху последния ред относно състава на ядрото.
Опитите за анализ бяха безрезултатни. Именно тук се криеше загадката. Външната част бе анализирана и дори измерена. Вътрешната обаче бе все още неразкрита. Това я върна към последния въпрос, зададен от младия монах. Каква бе целта на тази микроскопична машина? Кой я бе програмирал? Преди Джоан да успее да се задълбочи върху разгадаването на тези тайни, чу провлачени стъпки по каменния пот на коридора. Погледна часовника си и смръщи вежди. Бе твърде ранен час, за да й носят обяда. Захапа долната си устна. Който и да минаваше по коридора, едва ли идваше специално за нея, но тя не можеше да си позволи да рискува. Бързо събра статиите и другите материали на купчинка, а после сгъна листчето с шифъра на отец де Алмагро и го пъхна в джоба си. Покри дупката, пробита в масата, с библията, единствената разрешена и книга. Накрая взе цигарата, която бе изпросила от брат Карлос, и я прибра в предния джоб на блузата си. Огледа масата и остана удовлетворена от това, че не се забелязваха следите от експеримента и тайнственото вещество. Действията й се оказаха разумни. Стъпките спряха точно пред нейната врата. Джоан се вслуша. Някой пъхна ключ в бравата и го завъртя. Извърна се рязко и видя, че вратата се отваря. Гостът бе брат Карлос с 9-мм яси пистолет в ръка. Тя го изгледа въпросително. Какво има? Излизай, каза и грубо. Ела с мен. Джоан се поколеба. Оплаши се, че бяха разкрили тайната й. Кръвта й се вледени. Излизай веднага. Нареди и Карлос. Джоан кимна и тръгна към вратата. Докосна яката на блузата си с ръка. В пластмасовата банела във вътрешната й част бе скрила двете големи колкото сълзи частици от веществото. Не можеше да си позволи риска да ги остави в килията. Съществуваше възможност да претърсят стаята или да я изпратят в друга килия. Заради това измисли този начин да носи златните капчици със себе си. Карлос й даде знак да върви пред него и тя се подчини на нареждането му. Очакваше да тръгнат към лабораторията, но вместо това той я поведе към друга част на абатството. Намръщи се, когато видя, че я отвеждат в непознато място. Къде отиваме? Ще разбереш, когато пристигнем. Монахът, който и без това не бе сърдечен човек, днес бе подчертано хладен. Поведението му я изнерви. Какво всъщност ставаше? Крилото на абатството, на където я поведоха, бе спартанско. Подове с каменни плочи и висящи крушки. Движеха се по дълъг коридор без врати. В това крило не срещнаха обитатели на абатството. Да не би нещо да не е наред. Попита Джоан, като не успя да скрие оплахата си. Брат Карлос не отговори. Просто я поведе към малко стълбище в края на коридора. То се състоеше само от 6 стъпала, водещи към дебела дъбова врата с железен обков. Върху нея имаше малко сребърно разпятие. Над него бяха кръстосани два меча. Хенри бе споменал значението на този символ, изобразен върху пръстена на брат де Алмагро. Тя не го бе забравила. Бе знакът на Светата инквизиция. Започна да я обхваща с мразяващ страх, когато Карлос подпря пистолета в гърба и почука по вратата. Чукането му очевидно бе кодирано. Отвътре някой отмести мандало и в голямата празна стая се чу звукът на желязо, триещо се в дърво. Карлос отстъпи крачка, когато вратата се отвори. От помещението излезе горещ полъх, досущ като дъх на дракон. На нея не й бе позволено да отстъпи. 9-мм глок бе плътно притиснат в хълбука й. В рамката на вратата се появи масивната фигура на запотен мъж, гол до кръста. Бе смъкнал монашеската си роба и тя висеше от пояса му. Прокара ръка върху голата си глава, която също блестеше от пот, и бързо каза нещо на испански. Карлос му отговори. Едрият монах им даде знак да влязат. Влизай, заповядай, Карлос. Джоан, ще не ще, изпълни нареждането му. Стаята наподобяваше декорация от старите филми на ужасите. От дясната страна имаше няколко килии без кревати, с подове, застлани с слама. От дясно имаше стена, от която висяха вериги. На гвозди бяха закачени няколко кожени камшика. В центъра на стаята бе разположен мангал, нажежен до червено. От жерта стърчаха три дълги железни пръта. Желязо за дъмгосване. Джоан огледа още веднъж стаята. Намираше се в имитация на средновековен зандан. Впрочем не бе права. Усети добре позната и миризма. Миризма от дните, когато бе работила в спешното отделение. На кръв и страх. Това не бе евтина имитация. Всичко бе истинско. Защо съм тук?
попита Джоан, макар със сърцето си да знаеше отговора. Хенри бе допуснал някаква грешка. Независимо от страшната обстановка, Джоан се разтревожи за него. Какво му се бе случило? Обърна се към Карлос. Какво, ще ме наказвате ли? Не, отвърна небрежно свещеникът, сякаш говореше за времето. Ще бъдеш убита. Джоан почувства как коленете й се разтрепериха. Горещата стая изведнъж и се стори убийствено задушна. Усети, че й прилошава. Не. Не мога да разбера защо, смотолеви. Не ти и трябва, отвърна Карлос и кимна на едрия монах. Монахът навлече чифт кожени ръкавици и огледа железата. Измъкна ги от жърта и огледа нажежените им до бяло краища. Удовлетворен бе те видяното, присви устни и каза нещо на испански. Иди до отсрещната стена. Карлос и даде знак с пистолета. Джоан се олюля. Огледа отново помещението и повторно се обърна към Карлос. Защо е необходимо всичко това? Та ти можеше да ме убиеш в килията? Карлос присви устни и огледа внимателно средствата за мъчения, преди да отговори. Трябва да поддържаме формата си. Маги насочи пушката и натисна спусъка. Бледото лице срещу нея се пръсна на парчета. Извъртя се на пета и избра следващата мишена. Изстрелите на карабината заглушаваха писъците и ревовете. Действаше по инстинкт. Отново стреля и уби следващия разузнавач, одързостил се да се доближи до нея. Успя да чуе ужасяващия му писък, когато той се стовари сред събратята си. Тя насочи дулото на пушката надолу и просъска през стиснати зъби. Петте чудовища, които бе убила досега, отвличаха вниманието на глутницата. Нещо я докосна по рамото и тя бързо извъртя пушката. Не дай! Аз съм! Изкрещя сам на ухото и я стисна за рамото. Маги облиза изсъхналите си устни. Какво ще правим? Изстена. Зверовете все още ги обкръжаваха в центъра на площада и не отстъпваха. С изстрелите си тя не успя да разчисти пътека към избавлението. Мястото на всяко убито от нея чудовище се заемаше от неколци на други. Броях изстрелите, каза сам. Остава ти само един патрон. Боже мой! Възкликна маги и погледна карабината. Не трябваше да изразходва напразно последния си патрон. Заповяда на ръцете си да не треперят. Нека опитам аз. Сам отмести карабината. С какво? Очуди се тя. Той повдигна златния нож. Помниш ли чудовищата в некропола? Сам, за да се получи нещо, ще трябва да ги допуснеш много близо до себе си, отбеляза маги и издърпа пушката от ръката му. Може и да не си права, отвърна сам и застана пред нея. С една ръка вдигна високо златната кама, а с другата размаха кълбойската си шапка. Изрева предизвикателно към тълпата. Стотици създания откъснаха погледи от плячката си и отговориха на сам с ответни ревове. Тексасецът сложи шапката си и задържа високо единствено камата. Ревовете започнаха да затихват, когато погледите забелязаха златното и острие. В единия край на тълпата се чу уплашен шепот. Сам го чу. Изглежда, там бе слабото място в нея. Погледна натам и започна да размахва камата във въздуха, като изрева гневно още няколко пъти. Стената от бледи тела започна да се отдръпва от него и да се разкъсва. Движете се плътно до гърба ми, прошепна сам на маги и Денел. Маги пусна голото момче пред себе и прикри отстъплението им с карабина в ръка. Не забрави, че разполагаше само с един патрон. Сам бавно се доближи към тълпата, като не преставаше да размахва енергично ножа и да ръмжи. Няколко чудовища с уплашени писъци се отдръпнаха от пътя му. Целостта на тълпата бе нарушена. Броят на чудовищата, избягали с кървавите късове месо, които бяха успели да отмъкнат, престана да расте. Струва ми се, че се получава, сподели сам. Внезапно нещо се нахвърли върху него. Нещо, което имаше зачатъци на криле на гърба. Ловец, сам отстъпи крачка и се препъна в Денел. Маги леко се отдръпна в страни, успя да се задържи на крака и насочи пушката към нападателя. Твърде бавно обаче. Сам падна върху момчето, когато чудовището се стовари отгоре им. Денел изпищя от ужас. Сам насочи срещу него единственото си оръжие, камата. Ревящият звяр се наниза на острието й. Той изглеждаше малко в сравнение с кривите ногти и острите зъби на нападателя. Ефектът обаче съвсем не бе малък. Крилцата на чудовището внезапно се размахаха. Създанието сякаш се понесе нагоре, когато се отскубна от острието. Издаде звук, от който маги потрепери.
Сетне се изтърколи върху каменния площад и застина с корема нагоре. Измежду пръстите му, с които притискаше ранената си груд, се подадоха пламъчета. Белезникавата тълпа, която ги обкръжаваше, застина и се взря в него с широко разтворени немигащи очи. Пламъците, подобно пожар в запалено стърнище, бързо се разпростряха върху цялото тяло на създанието. То започна страдалчески да се гърчи и сякаш се опита да извика. От гърлото му обаче излязоха пламъци, подобни на огнени езици, и сетне главата му изгоря. От почернялото като въглен неподвижно мъртво тяло продължиха да строят пламъчета. Сами Денал вече се бяха изправили на крака. Да тръгваме. Поткани ги сам. Тексасецът размаха отново камата, но този път никой не се опита да го предизвика. Останалите чудовища бързо му дадоха път. Тройката се насочи към изхода, затаила дъх. Маги хвърли последен поглед върху димящото тяло на нападателя. Спонтанно изгаряне. Добави и този факт към загадките. Поклати глава. Моментът не бе подходящ да ги решава. Пренасочи вниманието си към съществата пред тях. Сам продължи да сплашва малкото чудовище, които все още се мотаеха пред тях. Едно изключително едро, цялото от мускули и кости, ги изгледа с ненавист. От всички тукашни създания бе единственото, което изглеждаше добре нахранено. Приличаше на горила, само че без космена и бледа. Маги разпозна в него един от водачите на глутницата. Забеляза, че и то нямаше външни полови органи. Досущ като пача котек, помисли си. Сърцето на маги се сви, когато в главата й се роди ужасяваща догадка. Бе така шокирана от предположението си, че не забеляза какво държи чудовището в другата си ръка. Сам. Изкрещя оплашено. То замахна и замери тексасеца с камък, голям колкото тиква. Сам не успя да се отмести на време. Парчето гранит го удари в китката. Ножът падна от ръката му и се озова сред група зверове. Гигантското животно победно изрева и удари огромната си груд с умрук. Други създания на площада последваха примера му. Лишена от камата, тройката остана без оръжие. Маги насочи пушката си към ревящата горила. Млъкни, глупако. Натисна спусъка. Чудовището се сгромоляса по гръб върху камъните. Краката му трепнаха за миг и застина. След като ехото от изстрела заглъхна, на площада отново се възцари тишина. Никой не помръдна. Глутницата, останала без водач, изпадна в униние. Сам, това бе последният ми патрон. Според мен задържахме се прекалено дълго тук. Сякаш го разбраха, създанията започнаха отново бавно да се приближават към тях. Можеш ли да тичаш бързо? Каза тексасецът на Денал. Има си хаз да не мога. Отвърна Денал и се затича по празната улица. Сами маги го последваха. Зад тях се разнесоха сърдити писъци и крясъци. Започна преследване. След като плячката побягна, глутницата се освободи от унинието. Жаждата за кръв надви страха им. По съседните улици зад мегълците се устремиха разузнавачи. Белите им тела започнаха да се мятат сред къщите като сенки. Съвсем близо зад тях тичаха ловците. Маги се опитваше да не изостава от сами в същото време да приметне пушката на рамо. Хвърли я. Извика сам. Но. Сам забави ход и отне пушката. После я захвърли зад тях. Старата карабина издрънча върху камъните. Предпочитам да спася теб, а не една проклета ръждясала пушка. Маги, освободена от товара и сякаш окоръжена от думите на сам, се затича по-бързо. След малко напуснаха селото и се озоваха на пътеката през джунглата. Клоните и хръстелаците малко ги забавиха, но те продължиха да тичат напред независимо от ударите и отраскванията. Голият Денал тичаше на няколко метра пред тях. Тичай към тунела. Викна му сам. Към какъв тунел? Попита Денал, като нас малко не се препъна. Маги съобрази, че Денал не си спомняше как се е озовал тук. Просто не се отклонявай от пътеката, Денал. Тя води право към тунела. Момчето се затича по-бързо. Сами маги се стремяха да не изостават. Чуха зад себе си пукота на счупени клонки и радостния вой на преследвачите. Бяха задъхани и престанаха да разговарят. Полезрението на уморената маги се стесни и краката й започнаха да изтръпват. Забави ход. Внезапно усети как ръката на самя поема. Не дай, сам, остави ме, опита се да го възпре. Бе обаче твърде уморена, за да му се съпротиви. Друг път, каза той и продължи да тича редом до нея. Бягството изглеждаше безкрайно.
Намаги пътеката и се стори много дълга. Слънчевата светлина най-после се завърна. Джунглата остана зад тях. Черното око на тунела бе само на няколко метра разстояние. Пред него бе застанал Денел и се оглеждаше колебливо. Сам повлече маги по малкото възвишение, водещо към тунела. «Влизай вътре!» каза на момчето. Маги се обърна. От джунглата изскочи цяла група преследвачи. Някои създания тичаха на два крака, други – на четири. «Денел, влизай вътре!» «Не! Не мога!» заскимтя момчето. Маги погледна Денел. Той все още стоеше до входа. Няколко пъти тръгваше към него, но веднага се връщаше обратно. Сами маги го достигнаха. Тексасецът я блъсна в тунела. «Влизай!» Маги нахълта в тунела. Потъна в мрака и престана да вижда. После се обърна и видя как сам прегърна Денел. Момчето запищя неистово, когато сам скочи в тунела и се озова до нея. Денел се загърчи в обятията му. «Какво му става?» попита маги, след като заедно с сам закоцукаха във вътрешността на тунела. Денел продължи да се гърчи. «Според мен има някакъв пристъп», допусна сам и притисна още по-плътно момчето към себе си. Пространството зад гърба им се изпълни с писъците и стоновете на чудовищата. Маги извърна глава и ги погледна. Бяха се струпали пред входа на тунела и размахваха ръце, но нито едно от тях не се осмели да влезе вътре. Нито едно от тях не посмя да преследва отдалечаващата се плячка. «Няма да влязат тук», промърмори маги и се намръщи. Като Денел, каза си на ум. Останал без сили, сам се свлече на пода. Бе изтощен и коленете му трепереха. Положи Денел на земята. Момчето гледаше с безумен поглед, а от устата му започна да излиза пяна. Издаваше хъркащи звуци. Така и не разбрах какво му стана, очуди се сам. Маги изгледа още веднъж шумната тълпа пред входа на тунела и бавно поклати глава. Денел най-сетне се изкашля. Тялото му се отпусна. Маги докосна момчето, като си помисли, че може да умре. Погледът на Денел обаче се проясни. Той я погледна, после бързо седна, сякаш се бе събудил от кошмар. «Кюпасо! Звезда!» попита на испански. «Звезда, какво се случи?» «Исп!» «Б! Пере!» «Наложи ми се да те вкарам в тунела на сила, обясни му сам». «Защо?» Денел присви вежди и след миг премина на английски. «То не искаше да ме пусне вътре». «Кое не искаше да те пусне вътре?» Денел постави пръст на челото си и притвори очи. «Не знам». Маги подозираше какъв е отговорът. «Това бе храмът», каза тя. «Какво?» попита сам. «Хайде да се махаме от тук». Сам помогна на момчето да се изправи и бавно я последваха към далечния изход. Някъде пред тях се виждаха светлините на двата факела, поставени пред входа на пещерата, в която се намираше храма на слънцето на инките. Когато достигнаха пещерата, маги забави ход и спря. Огледа внимателно олтара и златните нишки, надвиснали над него. Сам се доближи до нея, без обаче да престава да наблюдава пространството зад тях. «Ако мястото, откъдето се измъкнахме, бе раят на инките, съвсем не бих искал да попадам в ада им, смотолеви. Струва ми се, че това е техният ад», каза маги и посочи с поглед златния храм. Денел се постара да стои колкото се може по-далеч от златното помещение. Сам се доближи до маги. «Разбирам те. Трудно е да се повярва, че инките са хранили тези чудовища с децата си». «Не, сам, не си разбрал правилно. Именно тези чудовища са техните деца», обясни маги насам, без да обръща внимание на удивеното му лице. Вече бе време да изложи гласно теорията си. «Казаха ни, че храмът взима децата им, превръща ги в богове и ги изпраща в Ханан Пъча». Маги посочи отново далечния изход, където вече само един звяр продължаваше да скимти пред входа. «Ей, тези са липсващите деца». «Но как? Защо?» Маги докосна рамото насам. «Вече се опитах да ти обясня нещо. Видях пачак от теб без кралските му одеяния. Тялото му е безкосмено, бледо и без полови органи. Бе досущ като тялото на тези чудовища. Като тялото на големия звяр, който застрелях, един от водачите на глутницата». Сам присви вежди и като че ли се колебаеше дали да вярва на думите й. Погледна храма. «Искаш да кажеш, че това нещо наистина му е създало ново тяло?» «Дотолкова, доколкото му е била по силите. Тъй като е бил сапаинка, дало му е тяло на водач на глутница». «Но това е невъзможно». Маги се намръщи.
А излекуването на коляното на Норман възможно ли бе? А оправеното му зрение? А внезапната му способност да разговаря с инките? Я се замисли върху всичко това, сам. Тя кимна към храма. Това нещо тук представлява своеобразен биологичен регенератор. То направи така, че инките да живеят по 400 години. То създаде ново тяло за вожда им. Защо обаче? Защо го прави? Сам поклати глава. Маги махна още веднъж с ръка по посока на долината на чудовищата. Ей, това там е цената за вечния живот тук. Децата. Отнема им децата и прави експерименти с тях. Не знам какви. Каквато и да е обаче целта му, този храм използва децата на инките като морски свинчета. Колкото до самите селяни, те са просто като говеда, включени в генетичен експеримент. А Данел? Попита сам. Тя погледна момчето. То не бе променено. Или почти не бе променено, не трябваше да се забравя нежеланието му да влезе в тунела. Според мен храмът се нуждае от по-податлив на обработка генетичен материал, от по-млади клетки, клетките на младенци. Данел бе прекалено стар за тази цел. Храмът се отнесе към него така, както към всички останали експериментални обекти. След като престана да се интересува от него, присъди му някаква фобия, която не му позволява да се завърне. Ти видя, че, подобно на чудовищата, Данел нямаше да успее сам да влезе тук. Предполагам, че създанията, които срещнахме в некропола преди два дни, са стигнали до там от долината през други тунели, може би в търсене на изход, и са се озовали в капан. Допускам, че им се разрешава да ходят където си искат, освен в долината на селяните. Това им е абсолютно забранено. Защо? Защото храмът защищава инвестицията си от собствените си биологични отпадъци. Той не може да си позволява да рискува и да поставя под заплаха източника си на суров генетичен материал. Заради това закриля обитателите на селището. Ако тези създания обаче представляват опасност, защо храмът не ги унищожава, след като приключи експериментите си с тях? Защо им позволява да живеят? Не знам. Може би съседната долина също е част от експеримента, място за тестуване на тези създания. Може би така се проследява доколко те успяват да се адаптират към реална среда и да се впишат в нея. Какво мислиш за начина, по който изгоряха, след като ги нараних? Това е спонтанно изгаряне. Механизъм за застраховка. Забеляза ли, че и върховете на копията на пазачите на Денел бяха от същия метал? Очевидно достатъчно е само отраскване с тях, за да се задейства цяла енергийна каскада. Това е просто още едно средство за защита на жителите на селището. Сам отново погледна храма. Очите му се бяха изпълнили с ужас. Това все още ми се струва трудно за вярване. Като имаме обаче предвид случилото се с Норман, по всяка вероятност си права. Защо обаче храмът прави всичко това? Каква е неговата крайна цел? Кой го е построил? Маги смръщи вежди. Тя също нямаше отговор на тези въпроси. Тъкмо понечи да поклати глава, когато тунелът се изпълни с нови звуци. Звуците, издавани от двигател с вътрешно горене. Сами маги едновременно се извърнаха към другия изход на тунела. Шумът идваше оттам, от долината, където се намираше селището. Да тръгваме. Каза припряно сами всички се отправиха с бързи крачки към отвора, от който струеше слънчева светлина. Когато стигнаха до изхода и притвориха очи от светлината на утринното слънце, сам погледна нагоре. Погледнете! Кавалерията ни се притичва на помощ. В покритото с облаци небе се появи тъмна сянка. Когато започна да се спуска, превърна се в черно-зеленото тяло на военен транспортен хеликоптер. Това е Чичо Ханг. Слава Богу! Маги също въздъхна с облегчение. Ще се радвам най-после професорът да поеме тази история в ръцете си. Сам я прегърна. Тя не оказа съпротива. След миг в дъното на долината се появи нов звук, който се смеси с шума на моторите. Барабани. Инките очевидно бяха забелязали странната птица, спускаща се в тяхната долина. Тя се изпълни с кънтежа на гонгове, шумен и изпълнен с гняв. Маги и сам се спогледаха. Това са бойни барабани. Констатира Маги. Сам отмести ръка от рамото и усмивката му изчезна. Нищо не разбирам. Очаквах Норман да предупреди инките, че не трябва да се боят от професора и хората му. Нещо не се е получило както трябва. Сам се намръщи. Трябва да открия Чичо и да го предупредя. После тръгна по стръмната пътека.
Хеликоптерът започна да се спуска към нивата с киноа в края на джунглата. Стъблата на растенията се наклониха под въздействието на въздушната вълна, образувана от моторите. А Норман? Извика Маги, като се опита да надвие рева на хеликоптера. Сам не й отговори и ускори ход. Когато хеликоптерът се приземи върху зелената площ, Норман се скри в края на джунглата. Намери убежище зад листата на трънлив храст. Пред очите му бяха образували пътечка малки зелени мравки, твърде заети с грижите си, за да обръщат внимание на приземилия се хеликоптер. Норман обаче сякаш пое силния шум на двигателя направо в сърцето си. Искаше да си внуши, че не бе разбрал правилно думите на професор Конклин. След това, което се случи през изминалата седмица, нищо чудно да съм станал параноик, рече си. Не излезе от укритието си, дори и когато вратата на пътническия отсек на хеликоптера се отвори. Усещаше, че не греши. Професор Конклин очевидно се бе опитал да го предупреди за нещо. За какво обаче? Скоро разбра отговора на този въпрос. От хеликоптера слязоха много мъже. Едни бяха облечени в маскировъчни униформи, а други – в кафяви монашески раса. Всички тези хора, включително и монасите, се движеха по твърде добре познат му начин и нямаше как да ги възприеме като спасителен отряд. От товарния отсек бяха свалени съндъци. Норман видя как мъжете си подават автомати. Някои от тях коленичиха и прикрепиха към оръжията си гранатомети. Норман се скри още по-плътно зад храста. Осъзна, че съвсем не бе показал признаци на параноя. В дълбочината на джунглата барабаните и гонговете замлъкнаха. Норман затаи дъх. Радваше се, че бе казал на Пачако Тек да вдигне селището по тревога. Норман бе смятал, ако нямаше опасност, да придружи професора до селището и да го представи, за да се избегнат кръвопролития. Замисли се дали да се завърне в селището. Инките се бяха подготвили за отбрана. Не обаче за такова нещо. Трябваше да ги предупреди да избягат. Норман обаче добре знаеше, че Пачако Тек нямаше да позволи това. Двамата тази сутрин разговаряха дълго. На Норман му стана съвършено ясно, че кралят не смяташе да позволява никому да посяга върху автономията на племето. Пачако Тек не бе от тези, които бягат. И така Норман остана в скривалището си и продължи да наблюдава новопристигналите. Водачът на групата, громаден мъж в маскировъчна униформа и шапка, даде няколко заповеди и подготви хората си за поход към селото, те бързо изпълниха заповедите. Бяха изминали едва 10 минути от кацането на хеликоптера, а бойният отряд вече бе готов за действие. Тези хора действаха с деловитостта и точността на военни. Двама души тръгнаха напред, приклекнали, преминаха под витлото на машината и тръгнаха по главната пътека към селището. Норман бе сигурен, че бяха видели тази пътека от хеликоптера. Други четирима ги последваха с по-бавен ход, предпазливо и с пръсти върху спусъците. Едрият им водач, зачервен и изпотен, вървеше зад тях. Бе въоръжен само с пистолет и охраняван от въоръжен мъж. Норман изчака цялата група да изчезне в джунглата, преди да си поеме дъх. Чудеше се какво да прави. Трябваше да се свърже с Сам. Погледна в посока към скалната стена, където се намираше тунелът, но не можа да научи нищо за съдбата на приятелите си. Джунглата закриваше отвора от погледа му. Ако можеше да прекоси джунглата. Тъкмо щеше да се раздвижи, когато чу други гласове. От другия край на хеликоптера слязоха още двама души. Норман веднага разпозна професора. Бе небръснат и сякаш спал няколко дни с дрехите си. Горделивата му походка обаче не се бе променила. Професорът направи крачка напред, блъскан в гърба от висок мургав мъж в монашеско расо. Бандитът имаше черна коса и мургава кожа. На гърдите му висеше сребърно разпятие. Норман не можа да си обясни използването на тази религиозна бутафория. Зад него навярно се криеше някаква хитрина. Вслуша се в гласовете. «Ще трябва да изпълнявате безусловно нашите заповеди», заплаши високият мъж. «Инак студентът при разкопките ще бъде сполетян от съдбата на вашата приятелка». Норман забеляза, че раменете на професора бяха отпуснати. Като на човек, претърпял поражение. Безсилно стисна юмруци. Бандитът очевидно имаше предвид Филип. Студентът от Харвард навярно се бе превърнал в заложник. «Всички пленници ще бъдат разпитани», продължи бандитът. «Вие ще ни помогнете при разпита». «Разбрах», отвърна Хенри. «Ако обаче племенникът ми или който и да е от студентите пострада, всички можете да си ебете майката».
В отговор мъжът го погледна мрачно, но не каза нищо. С свободната си ръка измъкна цигара от джоба си. Норман смени позицията си и дясната му ръка се оказа върху къс вулканична скала. Стисна камъка и погледна човека, който охраняваше професора. Ако успееше да се промъкне по край базалтовата стена, хеликоптерът щеше да го закрие от бандита. Норман започна леко да се отмества към края на джунглата. Бе забелязал, че дори и пилотът на хеликоптера се бе включил в штурмовата група и там бе останал само охранителят. Ако рискуваше, можеше да спаси всички. Ако успееше да освободи професора, можеха заедно с него да се присъединят към групата насам. Норман стигна до края на стената от вулканичен базалт, пое си дълбоко дъх и бързо прекоси няколкото метра открито пространство, делящи го от другите скали. Скри се отново в сенките и зачака около него да засвистят куршуми. Бе сигурен, че са го забелязали. Не се случи нищо. Подпря се за миг на скалата. Претегли с ръка парчето вулканичен камък, което държеше, и се замисли дали постъпката му е умна. Не изчака страхът да го скове и продължи да се движи напред, като пълзеше като рак в сянката на базалтовите скали. След като реши, че е изминал достатъчно голямо разстояние, позволи си да надникне иззад скалите. Бе преценил точно разстоянието. Огромната маса на хеликоптера го делеше от бандита. Прехвърли се през тях колкото се може по-тихо. Шумът, който издаде при това движение, му се стори силен, но знаеше, че си внушава това. Трябваше да излезе на открито. Затича се, притиснал камъка към гърдите си. Сърцето му туптеше толкова силно, че навярно инките от селището можеха да го чуят. Професорът и бандитът се оказаха с гръб към него. Бяха се втренчили в джунглата. Бандитът с раслото изпусна облаче дим. Норман си поедах и захапа устната си. Можеше да започне да пълзи бавно, а можеше и да се опита да тича. Кракът обаче все още го наболяваше и не бе сигурен дали ще може да тича достатъчно бързо. Тръгна с предпазливи крачки към бандита. Бе само на една ръка разстояние от него, когато наоколо сякаш всичко се взриви. Цялата долина се изпълни с взривове. Центърът на джунглата сякаш избухна. От небето заваляха пламтящи отломки. Норман не можа да скрие удивлението си и шумно въздъхна. Бандитът го чу, изви се на петата си и приклекна. Норман видя насочен срещу себе си пистолет. Пусни камъка. Заповяда човекът. Бе излишно да му дава такова нареждане. Камъкът и без това бе започнал да се изхлузва от уморените му пръсти. От джунглата се раздадоха писъци и викове. И много изстрели от огнестрелно оръжие. Норман срещна погледа на Хенри. Професорът имаше вида на победен човек, изгубил всякакви надежди. Съжалявам, професоре, каза Норман. Сам веднага спря, когато в долината се раздаде първият взрив. Видя и дъжда от пламтящи отломки. Какво, по дяволите? Приклекна. Денел последва примера му. Те нападат селището. Извика маги. Очите й бяха широко отворени. Чичо Ханк никога не би направил такова нещо, каза сам. Ами ако не е професорът? Ами ако някой друг е видял сигналните огньове? Кратци или маняри, например. Нищо чудно това да са същите мръсници, които започнаха да копаят тунел в обекта. Може да са прихванали нашата радиовръзка. Какво ще правим? Попита сам. Ще ги спрем, отвърна маги. Погледът ти бе изпълнен с решителност. Кимна по посока на хеликоптера, частично закрит от джунглата. Ако това нещо излезе от строя, няма да има къде да ходят. Сетне ще се обадим на професора и ще му кажем да дойде тук с армия или полиция. Не можем да им позволим да убият и ограбят това, което открихме тук. Сам кимна в знак на съгласие. Права си. Ще трябва поне да се опитаме да направим това. Ще отида да разузная местността и да проверя какво става. Не, няма да се делим, противопостави се маги. Сам се намръщи, но тя не промени решението си. И аз ще дойда с вас, каза Денел. Сам реши, че той не се прави на герой. Просто не искаше да остава сам. Особено гол и невъоръжен. Сам се изправи и огледа долината. От към джунглата се разнесе автоматична стрелба. Чуха се и силни експлозии и към небето полетяха камъни и дървета. Чуха се и бойните викове на инките, смесени с стенанията на умиращите. Добре, съгласи се сам. Няма да се делим. Не трябва обаче да вдигаме шум. Ще се промъкнем в джунглата и ще се доближим до хеликоптера, доколкото е възможно.
Ще трябва да разберем дали някой го охранява. Маги кимна и тримата се отправиха на път. Сам ги поведе по пътеката и след малко прекосиха хръсталаците и се озоваха в джунглата. Докосна устните си с пръст и поведе останалите само с знаци. В джунглата звуците бяха заглушени. Като се привеждаше, сам тръгна през гъсталака. Трябваше да стигнат до хеликоптера, преди крадците да завладеят селището. Дано да имаше оръжие в хеликоптера. Ако трябваше да задържат долината преди идването на Чичо Ханг, щяха да им трябват оръжия. Джунглата се разреди. Наближаваха края й. Сам забави ход. Не трябваше да позволява да го пленяват. Даде на спътниците си знак да спрат и измина остатъка от разстоянието сам. Тъкмо отместваше една папрат, когато чу познат глас. Остави момчето, Отера. Няма защо да му причиняваш зло. Това бе Чичо Ханг. Сам отмести листата и видя откритото пространство пред себе си. Огромният военен хеликоптер приличаше на чудовищен скакалец, кацнал върху нивата. По-близо до себе си обаче сам видя нещо, от което кръвта му изстина. Чичо му бе застанал пред човек в монашески одежди, който обаче не бе божи служител. В дясната си ръка държеше огромен пистолет. Сам, който разбираше от оръжия, веднага го разпозна. Това бе испански Астра 357, с който можеше да се спре нападащ бик. При това бе насочен към гърдите на Чичо му. Наблизо имаше и трети човек, Норман. Лицето му бе побеляло от страх. Мъжът на име Отера погледна презрително Чичо му. От кога започна тук ти да даваш заповеди? Извика, рязко извъртя пистолета и удари Норман по лицето. Фотографът се свлече на колене и от веждата му започна да строи кръв. Остави го на мира. Повтори Ханки застана пред Норман. Монахът, застанал с гръб към сам, повдигна пистолета си. Слушай, Дъртако, според мен вече не си ни потребен. От разговорите по радиото разбрахме, че студентчетата знаят къде е златото. Щом този тук ни е паднал в ръцете, не виждам защо още трябва да те държа жив. За Бога! Ужасен, сам се измъкна от скривалището си и се затича през ливадата. Неговото появяване привлече вниманието на Чичо му. Очите му се разшириха от удивление. Сам забеляза, че той се опита да не се издаде, но очевидно не успя. Реакцията му не остана незабелязана. Отера рязко се обърна тъкмо в момента, когато сам почти го бе достигнал. Младежът изкрещя и се нахвърли върху него. Чу се изстрел, сам бе отхвърлен назад, далеч от човека, който заплашваше Чичо му. Приземи се по гръб върху ливадата. Не! Чу вика на Чичо си. Сам се опита да се повдигне на лакти, но установи, че не може да се движи. Не можеше дори да диша. Някаква огромна тежест бе притиснала гърдите му. Болката се разпространи във всички посоки. С крайчеца на окото си видя как Чичо му се хвърли върху гърба на бандита Фрасо и го събори на земята. Сам се усмихна, когато видя действията на възрастния мъж. Браво, Чичо Ханг, помисли си. След това всичко почерня. Маги, стояща съвсем наблизо, видя как сам внезапно изскочи от скривалището си и се затича през ливадата. Какво бе намислил този глупак? Затича се и тя. Денал бе по петите й. Когато достигна скривалището на сам, чу оглушителен изстрел. Оплашена, тя се отмести в страни. Видя как сам се сгромоляса върху ливадата и ръцете му започнаха да се гърчат. Дори оттам успя да види как на гърдите му се появи огромна рана, от която започна да тече кръв. Престана въобще да мисли и се затича към него. Вече нямаше да се крие в канавки, когато приятелите й умираха. Сам. След миг забеляза схватката, разиграваща се до тялото на тексасеца. Изглеждаше нелепа. Професорът бе седнал върху тялото на съпротивляващ се монах. Пистолетът, който все още димеше във влажната трева, бе извън обсега на ръката му. Внезапно, подобно на призрак, от някъде се появи Норман. Бе вдигнал над главата си огромен червен камък. Стовари го с все сили върху главата на падналия мъж. Човекът престана да мърда и професор Конклин слезе от гърба му. След това се затичаха към сам. Пръв стигна професорът. Веднага коленичи до племенника си. Не, боже мой! Не! Норман и маги се появиха едновременно. Норман се приведе и се опита да напипа пулса на сам. Маги се отпусна бавно. Видя, че погледът, който сам бе втренчил в небесата, бе изцъклен. Очите му бяха празни. Джоан, подканвана от насочен към нея пистолет, тръгна към стената с веригите.
Даваше си сметка, че ако позволеше да я оковат, непременно ще загине. Нямаше да има никакви шансове за спасение. Мозъкът ти започна трескаво да прехвърля различни сценарии. Само един и се стори убедителен. Въпреки допрение до гърба и пистолет на брат Карлос, докосна яката си. Измъкна незабележимо пластмасовата банела и взе от нея голямата колкото сълза мека проба от веществото Z. Моментът за това, което бе намислила, трябваше да е точен. На път към стената премина покрай грамадния разголен монах, който все още продължаваше да се радва на сгорещения мангал. Човекът разбъркваше жърта с един от железните прътове. От крайчеца на устата му бе потекла лига. Якият скот очевидно гореше от желание да изпробва железата върху плътта й. Забеляза нейния поглед и отвърна с едва ли не сладострастна гримаса. У Джоан до този момент имаше известно чувство за вина за това, което щеше да направи. Изпари се мигновено. Като се доближи до монаха, незабележимо подхвърли късчето метал в мангала, сетне рязко се обърна и скочи. За нейно щастие скокът и бе успешен. Взривът бе далеч по-силен, отколкото очакваше. Бе повдигната във въздуха от взривната вълна и се сгромоляса върху каменния пот. Падна върху ръцете и коленете си. Усети опарвания по гърба си и във въздуха се понесе миризма на изгоряла коприна. Веднага се обърна по гръб, за да охлади тялото си чрез допир в студения камък. Мангалът зад гърба и се бе изкривил до неузнаваемост. Железните пръти се бяха разпилели. Един от тях дори се бе забил дълбоко в дървена носеща града. Ехото от взрива бавно започна да затихва извънът в ушите и премина в пищене. Погледна едрия монах. Бе проснат по гръб на няколко метра от нея. Повдигна измъчено ръка и отмести горящ въглен, полепнал върху корема му. Приседна. Половината му лице бе почерняло. Джоан първоначално помисли, че е от сажди. Човекът обаче изстена и тогава стана ясно, че кожата му е въглена. Веднага се напука и под нея зинаха дълбоки червени рани. По врата му започна да се стича кръв. Боже мой! Джоан отмести поглед в страни. Карлос въобще не бе пострадал. Бе успял не само да се изправи, но и да набере номер по телефона, закачен на стената, и да каже нещо на испански. Вероятно бе поискал помощ. След като приключи, постави слушалката на мястото и се надвеси над ранения. Монахът се опита да го хване за панталона, но отецът се отдръпна и отиде при Джоан. Ставай! Поткани я за пореден път с пистолета. Джоан се изправи и изпъшка, след като обгорелият гръб на блузата и се отлепи от тялото й. Карлос се намръщи и нареди на Джоан да се обърне, за да може да огледа раните й. Ще оживееш. До кога обаче? Попита тя с кисела усмивка. До когато отново решиш да ме убиеш. Какво всъщност се случи? Карлос махна пренебрежително с ръка към стенещия на пода човек. Зелене, тепърва ще има още много да се учи. Джоан сведе поглед, за да скрие удовлетворението си. Карлос мислеше, че монахът е виновен за взрива. Чудесно! Сега и предстоеше да направи следващата стъпка. Измъкна от яката си втората капчица злато, скрия под нокътя си и после бръкна в джоба си. Измъкна оттам цигарата, която Карлос и бе дал вчера. С треперещи пръсти я сложи в устата си. Нали нямаш нещо против? Карлос погледна гнусливо лежащия монах. Пуши. Ще минат поне няколко минути, докато дойдат да го приберат. В ръката му се появи запалка. Тя се приведе, запали цигарата си и кимна в знак на благодарност. Всмукна дима дълбоко извидимо наслаждение. Така се чувствам по-добре, каза и издиша дима по посока на Карлос. Забеляза, че той погледна огънчето на цигарата й. Зениците му леко се разшириха, когато усети миризмата на никотин. Тя всмукна втори път и му подаде цигарата. Отново изпусна дима с наслаждение. Заповядай. На мен това ми е достатъчно. Той прие цигарата и с надменна усмивка. За здравето си ли се опасяваш? Тя повдигна рамене. Бе твърде напрегната и се боеше, че гласът ти може да я издаде. Погледна късчето злато, прикрепено към долната част на цигарата на по-малко от сантиметър от запаления връх. Пуши спокойно, успя да промълви най-сетне. Карлос повдигна цигарата в знак на благодарност. После се усмихна и я поднесе до устните си. Джоан отстъпи леко назад и присвира мене. Видя как монахът дръпна силно от цигарата и пое дълбоко дим. Огънчето й се нажежи до червено. Джоан отскочи встрани, когато видя как бялата хартия започна да изгаря в непосредствена близост до златното петънце.
Този взрив не бе толкова силен, колкото предишния. Все пак Джоан падна на колене. Извърна се. Ушите й повторно забучаха. Карлос все още стоеше изправен, но на мястото на лицето му вече имаше дълбока, подобна на кратер, дупка. Димяща развалина. После падна по гръб, като се сгромоляса върху обгорелия монах, който запищя неистово. Джоан се изправи и повдигна пистолета. Огледа набързо раните на дебелия монах. Изгаряне от трета степен върху 60% от повърхността на тялото. Човекът бе вече мъртъв, но все още не го знаеше. При такова изгаряне бе невъзможно да оживее. Май играта с огъня може понякога да бъде и неприятна, нали? Вдигна пистолета и се прицели в точката между очите му. Монахът я погледна ужасен и изгуби съзнание. Тя въздъхна и прибра пистолета. Не й бе по силите да направи това дори когато ставаше дума да се спестят болките на един човек. Заряза монаха. Трябваше да пести времето си. Разполагаше с пистолет и с едно последно парченце злато. Нищо не трябваше да й попречи да избяга. Отмести се от двете неподвижни тела и погледна трупа на Карлос за последен път. Ти бе напълно прав, Карлос, каза, докато вървеше към вратата, пушенето наистина вреди на здравето. Маги докосна по рамото Хенри, коленичил над тялото на племенника си. Раменете му бяха увиснали и хлипаше. Маги знаеше, че не е възможно да го утеши с думи. Бе научила това през годините, прекарани в Белфаст. След всяка битка между ирландци и англичани, между католици и протестанти, винаги оставаха страдащи майки и бащи. Това бе глупаво и безумно. Зад гърба й продължаваха да се разнасят изстрели, макар и по-спорадично от преди. Най-интензивната стрелба бе приключила. Инките не разполагаха с молитви, които да ги опазят от такова оръжие. Погледна лицето на Сам. Не можеше да събере сили да задържи по-дълго поглед върху ужасната кървава рана на гърдите му. Кълбойската му шапка бе отхвръкнала при изстрела. Без нея изглеждаше едва ли не гол. Пясъчната му коса бе разрошена, сякаш спеше. Тя се присегна и докосна един кичур за духото му. Настъпи момент, когато повече не можеше да сдържа сълзите си. Зрението й се размъти. Хенри стисна ръката й. Усещаше болката й, но и той самият се нуждаеше от подкрепа. Хладните му пръсти обгърнаха китката й. Там, където думите бяха безсилни, помагаше физическият допир. Тя се доближи до професора. Сам. Изстена маги. От другата страна на тялото на Сам бе коленичил Норман. Стоящият зад него Денал не каза нищо. Голото момче сега се бе покрило с пончото на Норман. Фотографът бе останал само с панталони, дълги до коленете. Норман се изкашля. Маги, какво ще кажеш за храма? Попита тихо. Може би. Може би би могъл да. Не довърши мисълта си и повдигна рамене. Какво? Попита маги и го погледна с просълзените си очи. Не забравя историята на Пачакотек, каза Норман и кимна към неподвижното тяло на Сам. Скръпта й бе заменена от ужас. Очите й се разшириха. Пред погледа й се появи бледото тяло на Сапаинка. Спомни си и това, което бе видяла в съседната долина. Бавно поклати глава. Храмът не предлагаше спасение. Не можеше да си представи как ще му предложи тялото на Сам. За какво? За какво става дума? Изхлипа Хенри. Норман кимна към вулканичната стена. Там има нещо, открито от инките. Устройство, което лекува, съобщи фотографът. После показа коляното си и разказа за нараняването си. От изражението на професора пролича, че не вярва на ушите си. Обърна се към маги, за да чуе потвърждение от нея. Тя кимна утвърдително. Но Сам е мъртъв, каза Хенри. Кралят пък е бил направо обезглавен, възрази Норман и се обърна към маги. Длъжни сме поне да направим опит. Хенри се изправи, след като чу звука на друга граната. Изстрелите се приближаваха до тях. Не можем да си позволим да рискуваме, каза строго. Трябва всички да се укриете. Това е единствената ни надежда за оцеляване. Маги престана да го слуша, след като чу да се укриете. Една част от нея искаше да се съгласи с професора. Да тичаме, да се крием, да не позволяваме да ни хванат. В сърцето й обаче се бе появило нещо ново, което не й позволяваше да разсъждава по този начин. Погледна неподвижното лице на Сам и по гузата й се стече сълза. Избърса я с пръст. Помисли си за Патрик Дъган, за Ралф, за родителите си. А сега това се бе случило и с Сам. Бе й омръзнало да се крие от смъртта. Не, прошепна маги.
Взе шапката насам и после се обърна към другите. Ще закараме сам в храма. Няма да им позволим да ни победят. В хеликоптера има носилка, каза Норман. Видях я, когато отидох да потърся въже, за да вържим монаха. Маги извърна поглед към мъжа, който бе застрелил сам. Продължаваше да лежи в безсъзнание на земята. Бе крайно пребледнял и дишането му бе накъсано. За всеки случай вързаха краката и ръцете му. Решиха да не му запушват устата, защото и без това дишаше трудно. Гърдите й се изпълниха с гняв, когато го погледна. Отмести поглед към хеликоптера. Добре. Донесете носилката. Норман и Денел се затичаха към отворената врата на вертолета. Маги, сам е мъртъв, каза Хенри. Правиш грешка. Това може да застраши живота на всички ни. Омръзна ми да се крие в канавки, противопостави се Маги на професора. Сети се за обидните думи на Сам, когато тя се възпротиви за подслушването на шамана и краля. Бе се опитала да оправдае себе си, но Сам се бе оказал по-близо до истината. Тогава се бе поддала на страха. Това обаче повече нямаше да се случи. Ще направим това, което сме намислили. Погледна решително Хенри в лицето. Появиха се Норман и Денел с армейска носилка в защитен цвят и спорът приключи. Хенри се намръщи, но помогна да наместят тялото насам върху нея. Веднага след това се отправиха на път. Преди това Хенри прибра пистолета на монаха и го пъхна в пояса си. Тъй като бяха четирима, Сам не им се стори тежък. Въпреки това изкачването бе трудно. Маги бързаше и се струваше, че се движат изключително бавно. Когато стигнаха до тунела, погледна часовника си. Бяха изминали само 20 минути. И това и се стори много време. Стрелбата в джунглата бе престанала. Побързайте. Не трябва да ни видят, поткани ги Маги. Със седни усилия се вмъкнаха в мрачния тунел. Съвсем близо е, окоръжи ги Маги. Да вървим. Факлите пред входа на златната стая едва мъждукаха. Когато влязоха вътре, Маги чу как професорът ахна от удивление. Тя се обърна и помогна да свалят само от носилката. Хенри с измъчено лице продължаваше да оглежда помещението. Та това наистина е Лос-Ангре дел Диабло. Възкликна той. Маги знаеше малко испански и го разбра. Кръвта на сатаната ли? Попита. Точно това търсят хората на абата. Търсят основната жила. Трябва веднага да положим Сам там, прекъсна го Норман. Сигурен съм, че за това възкресение времето не е без значение. Какво обаче трябва да сторим? Попита Хенри. Как да действаме? Всички се спогледаха. Не знаеха отговора. Не разполагам с инструкция за експлоатация, каза фотографът. Там обаче има ултар. Преди всичко трябва да положим Сам върху него. Добре, да го направим, каза Хенри. Уловиха Сам за ръцете и краката и го положиха върху ултара. Кожата на Маги настръхна, когато влезе в камерата. Струваше и се, че я наблюдават хиляди очи. Когато поставиха Сам върху ултара, неволно докосна метала. Веднага отдръпна ръката си. Повърхността бе топла, сякаш жива. След това излезе от помещението заедно с останалите. Всички застинаха и зачакаха нещо да се случи, някакво чудо. Не се случи нищо. Тялото на Сам просто продължи да лежи върху ултара. Кръвта му продължи бавно да се стича върху него. Може би сме закъснели, наруши дългото мълчание Маги. Не вярвам, възрази Норман. Кама пак донесъл тук главата на Пачак Утек чак половин ден, след като му е отрязали, и въпреки това храмът му създал ново тяло. Нещо като тяло, поправи го Маги. После погледна фотографа. Какво е направил Камапак, след като е донесъл главата? Знаеш ли нещо по този въпрос? Камапак ми каза, че започнал да отправя молитви към Инти, и Инти се отзовал. Маги се намръщи. Точно така. Внезапно възкликна професорът. Тя го погледна в очите. Трябват ни молитви. Трябва ни концентрирана човешка мисъл. Каза развълнувано Хенри и ги погледна така, сякаш това обяснение бе достатъчно. Това злато. Тази кръв на сатаната, или както и да го наричат, реагира на човешката мисъл. С силата на волята си можеш да го накараш да промени своята форма. Маги тъкмо щеше да изрази недоверието си, когато си спомни преобразуванията на камата на Сам. Променяше формата си според техните потребности. Спомни си как се бе преобразила в собствените й ръце, когато отчаяно търсеше ключ за вратата в златната статуя в некропола. Молитви. Да, каза Хенри.
Трябва всички да се съсредоточим и да започнем да го молим да излекува сам. Нямам нищо против молитвите, каза Норман, коленичи и притисна длани една от друга. Хенър и Маги го последваха. Тя затвори очи, но мислите й бяха накъсани. Спомни си белезникавите чудовища в съседната долина. Ами ако насам се случи нещо подобно? Стисна й умруци. Тя няма да допусне такова нещо. Ако молитвите вършеха работа, ще остави с молитви за излекуване да се занимават останалите. Тя ще съсредоточи мислите си върху молба до храма да не извършва подобрения по тялото насам. Сведе поглед и помоли храма да излекува само раните насам. Единствено раните. И нищо повече. Напрегна се и кокълчетата на ръцете и побеляха. Нищо повече, да те вземат дяволите. Разбрали ме? Погледнете. Внезапно възкликна Денел. Маги отвори очи. Сам продължаваше да лежи неподвижен на ултара, но сферата над главата му сякаш оживя. От нея се появиха хиляди златни нишки, които започнаха да се вият като змии във въздуха. В краищата си започнаха да се раздвояват на други, още по-тънки нишки, с които се случи същото. Скоро нишките станаха толкова тънки, че стаята сякаш се изпълни с златна мъгла. После облакът от златна мъгла сякаш се уплътни и започна да се спуска върху тялото насам. След няколко секунди той бе обвит от глава до пети от веществото и заприлича на златна статуя. Златото не престана да се движи. Подобно на блестяща пътна връв, от сферата към сам се спусна плътно въже и се допря до златната статуя, в която той се бе превърнал. Пътната връв започна да пулсира като живо същество. На Маги започна леко да й се гади. Изправи се. Хенър и Нормания последваха. Как мислите, ще се получи ли нещо? Попита Хенър. Никой не му отговори. По-уместно е да се запитаме колко време ще продължи процесът, каза Норман. Не вярвам въоръжените мъже в долината да ни предоставят цял ден на разположение. Така е, съгласи се Хенър. Трябва да организираме отбрана. От тук има ли друг изход? Погледна към отвора в другия край на тунела. Не, там не бива да отиваме, предупреди Маги. Хенър се обърна към тях и разтри уморените си очи. В такъв случай ще ни трябва оръжие, промълви. В хеликоптера видях съндък с гранати, но... Ученият не довърши мисълта си и поклати глава. Гранатите са хубаво нещо, професоре, каза Норман. Особено ако са повечко. Не, отсече Хенър. Вече е рисковано да се ходи там. Рисковано е и да не се отиде, възрази Норман. Ако действам бързо и предпазливо. И аз мога да отида, обади се Денел. Съндъкът навярно е тежък. Двамата ще се справим без затруднения, увери ги Норман и даде знак на момчето да тръгват. Бъдете внимателни, помоли ги Маги. За това можеш да бъдеш сигурна, каза Норман. National Geographic не плаща премии за работа във военновременна обстановка. След това заедно с момчето тръгнаха бързо по коридора. Хенър се завърна в храма. Тази структура по всяка вероятност използва геотермална топлина като източник на енергия, предположи той. Удивително нещо наистина. По-скоро е ужасно нещо. Сега разбирам защо отец де Алмагро го е назовал Едемската змия. Изкушавате, но зад неговата привлекателност се крие нещо страшно. Едемската змия. Присвивежди Хенър. Откъде знаеш за този израз? Това е дълга история. Разполагаме с време, каза професорът и кимна към храма. Маги се съгласи с него. Опита се да му разкаже без подробности за премеждията им, но някои моменти бяха твърде болезнени, в частност гибелта на Ралф. Лицето на професора ставаше все по-мрачно и същевременно по-делово, докато я слушаше. Накрая Маги му описа чудовищните създания, обитаващи съседната долина. Сподели с Хенър и теорията си. Не изпитвам доверие към този храм, завърши девойката. Не само лекува, но и разрушава. Хенър впери поглед в дългия коридор. Значи, отецът е бил прав. Опитал се е да ни предупреди за нещата, които ще намерим тук, заключи той. После започна да споделя своите преживявания. За времето, прекарано при монасите от абатството Санто Доминго. Гласът му потрепери, когато спомена патоложката Джоан Енгел, поредна жертва във вековната борба за притежание на това странно злато. Маги обаче усети нещо недоизказано в болката на професора. Реши да не му задава въпроси. След като свърши, Хенър погледна храма. Значи инките са построили тук това, за което е мечтал абатът.
структура, която е достатъчно могъща, за да установи връзка с някаква извънземна сила. Това обаче метал на Бога ли представлява? Попита Маги, като кимна към Сам. Или кръв на сатаната? Каква е същинската му цел? Какъв е смисълът на създаването му? Дали не е някакъв експеримент? Започна да разсъждава на глас Хенри. Нещо, което трябва да ускори нашата еволюция? Или да ни унищожи? По силите ли ние да узнаем какъв разум направлява действията на храма? Или никога няма да разгадаем това? В тунела се чу стърженето на подковани ботуши по каменния пот и неясен говор. Бе изминало твърде малко време, за да се завърнат Норман и Денел. Хенри и Маги внезапно бяха заслепени от светлината на няколко фенера, запалени до изхода на тунела. Не мърдайте! Заповяда им един глас. Маги и Хенри застинаха. Нима можеха да сторят нещо друго? Нямаше къде да избягат. Всъщност не смятаха в никакъв случай да изоставят Сам. Изчакаха нападателите да се приближат. Изпълнявай нарежданията им, предупредия Хенри. Ще изпълнявам, друг път, помисли си Маги, но не каза нищо. До тях се приближи огромен мъж, който според описанието на професора можеше да бъде единствено Абатруис. Погледна Маги с пълно пренебрежение. Професор Конклин, вие отново доказахте, че сте съобразителен човек, каза абатът. Признавам, че в това отношение сте по-добър от нас. Разбира се, на вас ви е по-лесно да развързвате езици. Тези инки се оказаха много опърничави хора. Както и да е, крайният резултат винаги е един и същ. Ето ни и нас. Абатът тръгна към камерата. Спря се за миг и започна да я оглежда. Огромното му туловище започна да трепери. После падна на колене. Това е чудо. Възкликна на испански и бързо се прекръсти. Скулптурата върху масата е изображение на самия Исус. Това е поличба. Маги и Хенри се спогледаха. Не поправиха абата. Вижте само как се спуска от тавана. В древните инкски легенди е дадено описание на основната жила. Казано е, че тече подобно на вода, спускаща се от планински връх. Ето го пред очите ни. Маги се доближи до абата. Знаеше, че той рано или късно ще осъзнае грешката си. Нямаше да позволи на тези хора да провалят излекуването на Сам. Тихо се изкашля. Това, което виждате тук, е само дреболия, каза. Абатът, все още коленичил, я погледна. В очите му се отразяваше блясъкът на златото. Какво искаш да кажеш? Това е само храмът, входът, ако щете. Същинската жила се намира в съседната долина. Инките я наричат Ханан Пача. За рая на инките ли говориш? Попита абатът. Маги кимна утвърдително. Добре бе, че този човек имаше някаква представа за инкската култура. Погледна Хенри. Той бе смръщил поглед. Бе разбрал какво е намислила. Очевидно не го одобряваше, но не каза нищо. Маги се обърна отново към абата. Това е просто нещо като крайпътен молитвен параклис. Преддверие към същинските чудеса, които могат да се видят по-нататък. Абатът рязко се изправи. Покажи ми ги. Ще го сторя само ако гарантирате нашата безопасност, отвърна Маги и отстъпи крачка. Абатро изхвърли поглед към коридора и присви подозрително едното си око. Раят е пред вас, каза Маги. Без моята помощ обаче никога няма да го откриете. Абатът се намръщи. Добре, гарантирам вашата безопасност. Закълнете се. Абатро из със смръщено лице докосна малкото златно разпятие, висящо на гърдите му. Заклевам се в името на кръвта на Исус Христос, нашия Спасител, каза и отпусна ръката си. Това удовлетворява ли те? Маги си даде вид, че все още се колебае, но след малко кимна утвърдително. От тук. Тя посочи коридора. Почакай малко. Каза абатът и се обърна към шестимата мъже, които го придружаваха. Ти остани тук, за да пазиш нашия уважаван професор, останалите, елате с мен. Това е, за да гарантираме честна игра, обърна се към Маги. Тя усети как стомахът ѝ се присви. Продължи да върви по коридора и заповяда на краката си да престанат да треперят. Нямаше да позволи на страха да я надвие. Насам. Не е далеч. Абатруис се движеше плътно до нея и дишаше във врата й. Бе запъхтян и лицето му бе почервеняло като цвекло. През цялото време произнасяше молитви. Ей тук е, каза Маги, когато наближиха изхода на тунела. Абатът я изблъска и тръгна напред. Бе решил да мине пръв. Когато обаче достигна изхода, се поколеба.
Присви нос очевидно поради по-силната миризма на сяра. Нищо не виждам. Маги отиде до него и му посочи пътеката в джунглата пред тях. Просто трябва да се върви по пътеката. Абатът я погледна. Тя се побоя, че той може да разбере истината. Допускаше, че може дори да чуе ускореното й сърцебиене. Успя обаче да запази спокоен вид. Ханан Пача се намира съвсем наблизо. Малко след началото на джунглата. На около 100 метра от тук. Уверявам ви, че това, което ще видите, просто не може да се опише с думи. Рай значи. Каза абат Руис и направи крачка напред. После, втора. И все пак като че ли подозираше нещо. Даде знак на петимата мъже да дойдат при него. Огледайте местността. Проверете дали там няма нещо опасно. Мъжете се промъкнаха по край него и тръгнаха напред. Абатът ги последва, но от безопасно разстояние. За да бъде убедителна, маги излезе на малко разстояние от тунела. Дъхът изсекна, когато се озова за втори път в гнусното леговище на чудовищата. Къде бяха изчезнали тези създания? Отдалечи се с още една стъпка от входа, когато чу нещо зад гърба си. Рязко се извърна. Едно от бледите създания бе застанало непосредствено над входа на тунела. Разузнавач. Висеше с главата надолу. Разбра, че са го забелязали. Изсъска и скочи върху нея. Маги застина. От края на гората се чуха други крясъци. Това бе засада, а разузнавачът бе часовой. Тя се приведе, но разузнавачът бе бърз като светкавица. Блъсна се в нея, но тя падна на гръб и използва ускорението на създанието, за да го претърколи зад себе си. Реши да не следи повече развоя на събитията. Рязко се изправи и се втурна към тунела. Зад гърба й започна стрелба, последвана от вледеняващи кръвта ужасени писъци. Все пак бързо бяха заглушени от воя и крясъците на чудовищата. Вече в безопасност, маги се обърна и погледна към отвора. Видя как абатът стреля от упор в черепа на съществото, което я бе нападнало. То падна на земята и започна да се гърчи. После Руис отправи поглед към гората, където неговите хора все още се опитваха да спасят кожите си. Даде им гръб и се затича към тунела, към маги. Забеляза я и очите му се изпълниха с гняв и ненавист. Никой не можеше да си позволява да се гаври с испанската инквизиция. Когато абатът достигна входа, маги се отдалечи. Затлъстелият мъж се бе запъхтял и дишаше тежко. Мръсна кучка. Изруга, извади пистолета и направи крачка към входа. Боже мой! Нямаше къде да избяга. Ще си платиш за това. Гарантирам ти го. Каза абатът, но внезапно изохка. Нещо го бе хванало и дръпнало назад. Руис неволно стреля, куршумът рикошира в стената и свистя по край ухото на маги. Раздаде се ужасяващ писък, когато абатът бе измъкнат от тунела и захвърлен в долината. Огромно бледо чудовище, очевидно групов водач, държеше в китката си парче плат от скъпото ловно яке на абата. С другата си ръка го бе хванало за гърлото. Скоро се появиха други чудовища и множество остри като бръсначи ногти се протегнаха към вечерята. Пистолетът на абата бе избит от ръката му. Писъците му постепенно заглъхнаха, когато групата започна да се отдалечава от входа на тунела. След малко в отвора се появи бледо лице с кръв по устата, изсъска срещу маги и се отдалечи, за да не пропусне предстоящото пиршество. Маги се отстрани от стената и застана с гръб към изхода. Чу болезнен писък, постепенно преминаващ в бълбукане. Ускори крачка и тръгна към факлите. Крясъците и воят започнаха да затихват зад гърба й. Когато стигна до входа на храма, видя пазача. Той пристъпи крачка към нея и насочи пушка към гърдите й. Тя видя, че очите му са изпълнени с ужас. Хенри за миг се озова до него и притисна дулото на пистолет в тила му. Бе оръжието, взето от монаха, останал на пост при хеликоптера. Тя просто изхвърли буклука. Да не би да не одобряваш това? Човекът пусна оръжието си и падна на колене. Не, отговори. Така е по-добре, каза Хенри, пристъпи крачка напред и подритна оръжието към маги. Знаеш ли как да го използваш? Аз съм от Белфаст, отвърна маги и взе пушката. Провери пълнителя, пъхна патрон в патронника и я преметна през рамо. Ти можеш ли да пилотираш хеликоптер? Обърна се Хенри към пленника си. Човекът кимна утвърдително. В такъв случай ще оживееш. От пещерата внезапно се раздаде стон. Хенри и маги се обърнаха. Златната пелена и златната пъпна връв бяха започнали да се отделят от тялото насам. Металът се отлепваше от кожата и бавно се издигаше към сферата.
Пленникът насочи поглед към храма, зина от изненада и започна бързо да се кръсти. Започна да диша, каза Хенри и се запъти към храма. Маги го хвана за лакътя. Внимавайте, каза му. Не знам дали не е все още рано да се намесваме. Думите й бяха изпълнени с напрежение. Дали можеше да си позволи да храни надежда? Сам се приповдигна на лакът. Погледът му не бе фокусиран. С другата си ръка докосна лицето си, сякаш, за да го почисти от паяжини. Издаде тих стон и започна да мига. Как си, сам? Попита го Хенри и му стисна ръката. Чичо Ханг, ти ли си? Сам се изтласка от ултара и погледът му най-после се проясни. За Бога, главата ми ще се пръсне от болка. Движи се бавно, сам. Не бързай, каза Маги. Сам стъпи с крака на пода и из стена още веднъж. Бих могъл да поема цяла кофа с аспирини, каза и като че ли започна да разбира къде се намира. Надигна глава и втренчи поглед в златната сфера. Какво правя тук? Не си ли спомняш нищо? Попита разтревожено Маги. Сам изглеждаше добре, но дали не бе получил някакво скрито увреждане? Сам погледна намръщено гърдите си. Пръстите на дясната му ръка докоснаха дупката на якето, пробита от куршума. Пъхна пръст в отвора, а после разкопча якето. От раната нямаше и следа. Бях застрелен, каза. Думите му обаче прозвучаха по-скоро като въпрос. Така е. Ти умря, но храмът те излекува, обясни Маги. Умрях ли? Маги и Хенри кимнаха утвърдително. Сам се изправи на крака, леко се олюля, но бързо възвърна равновесието си. Започна да се движи с бавни крачки. Като покойник не би трябвало да се оплаквам от дребни главоболия, каза и тръгна към тях. Хенри притисна своя племенник към гърдите си. Прегръдката им бе неудобна, тъй като професорът държеше пистолет в дясната си ръка. За Бога, сам? Помислих си, че вече те няма, каза професорът и очите му се изпълниха с сълзи. Сам силно прегърна Чичо си. Маги се усмихна, изтри сълзите от лицето си и вдигна от пода кълбойската му шапка. Не можех да си позволя да изгубя и теб, продължи Хенри, като разтриваше очите си. Няма защо повече да се тревожиш, отвърна сам и разроши косата му. Заповядай. Беше я изтървал. Маги му подаде шапката. Той я взе и се усмихна неловко и смутено. После я нахлузи на главата си. Благодаря. Гледай само да не умираш втори път, предупреди го Маги и оправи шапката му. Ще се постарая, обеща той и я погледна в очите. Не се отдръпна от него, но и не се приближи повече. Пречеха и присъствието на професора и тежестта на пушката, приметната през рамо. Продължиха да се гледат в очите, но мигът започна да им се изплъзва. Маги стисна зъби. Омръзна и да се страхува. Опита се да се доближи до сам, но той внезапно се обърна. Пуснете оръжията. Излая глас от мрака зад тях и в тунела се появи фигура с фенерче в ръка. Държеше в ръцете си денел. До гърлото му бе опрян дълъг армейски нож от неръждаема стомана, върху чието острие се отразяваше светлината на факлите. Очите на момчето бяха изпълнени с ужас. Отера! Извика Хенри. Норман тичаше в джунглата и се препъваше в хръстелаците. Погледът му бе размътен от сълзи. Опита се да бъде по-незабележим, но сухите клонки и листа продължиха да пукат под краката му. Тичаше, без вече да се замисля дали някой ще го чуе. Пред очите му още бе монахът, който рязко бе станал от ливадата. Мръсното копеле се бе преструвало на умряла лисица и бе изчакало Норман и Денел да се доближат до него, когато се бяха запътили към хеликоптера. Монахът бе успял да се нахвърли върху момчето, преди Норман да реагира, и от ръкавите на раслото му изскочиха два дълги остри ножа. Норман реагира инстинктивно като уплашено животно. Бързо се отдалечи от нападателя и се скри в джунглата. Едва след като малко се поуспокои, успя да осъзнае низостта на своята постъпка. Бе изоставил Денел. Дори не се бе опитал да избави момчето. Логически можеше да оправдае постъпката си. Не разполагаше с оръжие и ако се бе опитал да окаже съпротива, по всяка вероятност и двамата с Денел щяха да бъдат убити. Със сърцето си обаче чувстваше, че се бе държал като страхливец. Спомни си очите на Денел, изпълнени с ужас. Как бе могъл да допусне това? По лицето му потекоха сълзи и почти го заслепиха. Джунглата внезапно изчезна и го огря светлина. Спря и избърса сълзите си. Когато зрението му се оправи, изстена. Част от джунглата бе унищожена от взривовете на гранати и от автоматична стрелба. Наоколо се търкаляха множество разкъсани тела.
мъжки и женски. Все наинки. Миришеше на кръв, изпражнения и страх. Боже мой! Проплака Норман. По труповете вече бяха накацали мухи. Други бръмчаха във въздуха. Някъде от към лявата му страна се появи внушителен силует, може би мъртвец, решил да му потърси сметка. Норман се обърна, за да се противопостави на новата заплаха. Повече нямаше да бяга. Дори и да се опиташе, нямаше сили да го направи. Изтощен и обезверен, свлече се на колене. Вдигна глава и видя, че над него застрашително е издигнато копие. Златното му острие сияеше под ярките лъчи на слънцето. Норман не се оплаши. Извинявай, Денел. Пусни го. Каза Хенри на Отера и вдигна пистолета. Ръцете и краката на момчето затрепериха, когато острието на ножа бе притиснато по-силно до гърлото му. По шията му потече струйка кръв. Не правете това, професоре. Иначе ще разпоря това момче от шията до корема. Хенри изруга и отстъпи крачка. Очите на свещеника бяха изпълнени с безумие. Правете, каквото ви казвам и всички ще останат живи. Не ме интересувате нито вие, нито момчето. Интересува ме само златото. Аз ще го отнеса, а вие ще останете тук. Сделката не е ли справедлива? Те се поколебаха. Хенри погледна първо маги, после сам. Може би трябва да направим това, което иска, прошепна Хенри. Маги присви очи и се обърна към монаха с яростен глас. Закълни се. Закълни се върху кръста си, че ще ни пуснеш. Отера я погледна намръщено и докосна сребърното си разпятие. Заклевам се. Маги задържа поглед върху него дълго време, после внимателно положи оръжието си на земята. Хенри направи същото. След това групата отстъпи няколко крачки. Отера отиде при оръжията им, блъсна Денел към тях. Момчето изохка и се прилепи до маги. Монахът пъхна дългия си нож в ножница, скрита в ръкава му. Хенри разбра как се бе освободил от въжетата. Ядоса се на себе си. Не съобразиха, че трябваше да го претърсят, докато бе в безсъзнание. Ухиленият Отера се приведе и взе пистолета си. Подаде пушката на пазача, все още коленичил пред храма. Той обаче отказа да я поеме. Продължи да гледа пред себе си и безмълвно да произнася молитви. Отера се изправи и надникна в храма. Застина и отскочи назад, смаян от видяното. Лицето му засия от блясъка на златото. После широко се усмихна. Диос мио! Възкликна. Когато се обърна отново към останалите, очите му се бяха оголемили. Впечатляващо е, нали? Попита сам. Монахът примига под светлината на фенерчетата. Изглежда, че най-сетне успя да разпознае тексасеца. Защо ми се струва, че те убих? Каза намръщено. Не успя, повдигна рамене сам. Отера отново извърна поглед към златната пещера, а после, към тях. Вдигна пистолета си. Не знам как си оцелял, но този път ще имам грижата наистина да умреш. Ще избия всички ви. Маги застана между бандита и сам. Та ти се закле. И то върху кръста. Отера присегна към сребърното си разпятие, откъсна го от врата си и го захвърли. Абатът бе глупак. Каза презрително. Не по-малък глупак от вас. Решил да докосне мисълта на Бога. Благочестиви идиотщини. Така и не успя да разбере истинската стойност на златото. Каква е тя? Попита Хенри, като застана до маги. Да забогатееш. Дълги години трябваше да наблюдавам как абатът повишава други в сан само задето имат чисто испанска кръв. С това злато ще престана да бъда полуиндианец-полуиспанец. Вече няма да прекланям глава и да играя ролята на долен метис. Ще се преродя и ще стана нов човек. Отера засия. Какво смяташ, че ще станеш? Попита Хенри и се доближи до Отера. Той насочи пистолета си към Хенри. Ще стане нещо, което всички уважават, богат човек. После се засмя и натисна спусъка. Хенри рязко се приведе. Куршумът попадна в тавана и предизвика сноп от сини искрици. Когато ехото от изстрела се разнесе, чу се нов шум. Ах! Изпъшка Отера и се хвана за гърдите. Оттам се бе подало кървавеният връх на копие. Монахът бе повдигнат във въздуха. Силна струя кръв бликна от устата му. Започна да я отваря и затваря като риба, извадена на сухо. Пистолетът падна от ръката му и издрънча върху пода. Сетне главата му увисна безсилно. Бе мъртъв. Тялото му бе захвърлено встрани от притежателя на копието. Пред погледа им се появи едра фигура с обгорели и разкъсани дрехи. Пачакотек. Възкликна сам.
Човекът внезапно падна на колене пред инкския храм. По лицето му, покрито с сажди, потекоха сълзи. Народа ми. Промълви на английски. Народа ми го няма. От мрака се появи и втора фигура. Норман. Обади се маги. Норман, какво се случи? Норман поклати глава и погледна безжизненото тяло на монаха, от което още стърчеше копието. Срещнах пачак отек на пътеката, след като бе приключило клането. Бе се запътил към храма, за да накаже тези, които се бяха осмелили да осквернят неговия бог. Помолих го да ни помогне, каза фотографът. В гласа му обаче не се чувстваше удовлетворение. Лицето му имаше пепеляв цвят. После погледна засрамено Денел. Момчето обаче отиде при него и силно го прегърна. Ти ни спаси, успокои го и притисна глава към гърдите му. Норман също прегърна детето и от очите му потекоха сълзи. Пачак отек стенеше. Премина отново народния си език, докато произнасяше молитви пред храма. Бе неутешим. От тялото му струеше кръв, която започна да се стича към златната стая. Приличаше на човек, който е съвсем близо до смъртта. Хенри се доближи до краля. Ако казаното от маги бе вярно, пред него се намираше един от основателите на империята на инките. Като човек, посветил целия си живот на изучаването на тяхната култура, Хенри внезапно онемя. Пред него стоеше жив инкски владетел, чието спомени струваха повече от 1000 златни пещери. Хенри се обърна към сам с умоляващ поглед. Кралят не трябваше да умре. Сам очевидно го разбра, защото коленичи до пачак отек и докосна дрехата му. Сведе глава. Сапа инка, храмът спаси моя живот, както някога спаси твоя. Използвай го отново. Пачак отек престана да се кланя, но не вдигна глава. Народа ми го няма, каза и погледна сами спътниците му. Може би така и трябваше да стане. Може би за нас няма място във вашия свят. Не е така. Излекувай се. Ще ти покажа нашия свят. Хенри направи крачка напред и сложи ръка на рамото на сам. Има много неща, които би могъл да споделиш с нас, инка Пачак отек. Много неща, на които можеш да ни научиш. Пачак отек бавно се изправи и погледна Хенри. Присегна към лицето на професора и докосна една бръчка. Лицето ти е старо, но не колкото сърцето ми. После погледна храма и погледът му засия. Сега им ти е повел моя народ към Ханан Пача. Искам да се присъединя към него. Хенри и сам се спогледаха. Какво можеха да кажат? Бе изгубил цялото си племе. По бузите на Пачак отек се стичаха сълзи. Той извади изпод мантията си златна къма. Ще се присъединя към народа си. Не дай. Извика Хенри и се присегна към Сапаинка. Твърде късно обаче. Пачак отек заби острието на камата в гърдите си и отпусна глава. После въздъхна с облегчение. Бавно се изправи и пръстите му пуснаха дръжката на ножа. Хенри възкликна от удивление и отстъпи, когато видя как от мястото, където бе забита камата, започнаха да излизат пламъци. Какво, за Бога? Движейки се с усилие, Пачак отек влезе в камерата. Отивам при Инти. Спонтанно изгаряне, прошепна изумен сам. Досущ, както при създанията от пещерите. Тялото му е като техните, потвърди маги. Какво става? Попита Хенри, без да откъсва поглед от пламъците. Маги набързо му обясни. Веществото предизвиква някаква верижна реакция. Посочи Пачак отек. Пламъците вече бяха обхванали туловището му. Хенри внезапно си спомни посланието на Джоан. Бе му дала да разбере как може да се унищожи веществото Зет. Здара, откраднат от Прометей. С огън? Хенри се извърна и видя как Пачак отек бе паднал на колене с високо вдигнати ръце. И от тях излизаха пламъци. Боже мой! Хенри хвана сами маги за ръцете и ги изблъска към изхода. Бягайте! Изкрещя. После срита коленичилия пазач. Тръгвай! Защо? Попита сам. Няма време за обяснения, отвърна Хенри и затика всички към изхода. Първи се затичаха Норман и Денел, а Хенри и маги помогнаха на сам, който беше много изтощен, да се придвижи напред. Докато се измъкваха, Хенри си спомни последното послание на Джоан. Прометей нанася страхотен удар. Като пластичен взрив. Думите й се оказаха верни. Тъкмо достигнаха изхода на тунела и силна експлозия разтърси земята под краката им. Вълна от нагорещен въздух събори групата на земята. От изхода на тунела изхвърчаха камъни и дим. Станете веднага. Побързайте. Нареди Хенри.
Групата, като мърмореше недоволно, се подчини и с куцукания продължи напред. Пътеката под краката им се тресеше. Не спирайте. Продължи да дава нареждания Хенри. От склоновете на вулканите започнаха да падат големи скали. Земята започна да трепери още по-силно. Стотици изплашени папагали излетяха от джунглата. Какво ставаше? Когато Хенри достигна подножието, позволи си да погледне нагоре. На каменната стена се бе появила огромна пукнатина. Сам, подпрял се на маги, си поедах. Спътниците им бяха наблизо. Очите на Сам внезапно се разшириха. За Бога, погледнете! Извика, като посочи долината. Отворите, от които преди излизаше пара, сега бълваха гейзери от кипяща вода. Из долината се появиха нови пукнатини, от които също се стичаше вода и се отдаляха изпарения. Част от вулканичния конус се сгромоляса. Започна да се разпада. Извика Хенри. Маги погледна южния вулкан. Бълваше черен пушек. Долината се изпълни с миризмата на сяра и горящи скали. Взривът сигурно е разместил някой неустойчив разлом. Предизвикал е верижна реакция. Допусна Сам. Бързо към хеликоптера. Норман им съобщи още новини. Не сме сами, приятели. Посочи димящия тунел. Оттам, подобно на демони от ада, бяха започнали да изскачат бледи силуети. От отвора се измъкваха все нови и нови създания. Съскаха, ръмжаха и дращеха с ногти по скалите. Сигурно взривът така ги е изплашил, че ги е накарал да преодолеят страха от тунела, коментира маги. От височината към тях се втренчиха погледите на множество черни очи. Скимтенето на създанията прерасна в рев. Тичайте! Крещеше Хенри. Тичайте бързо! Групата се понесе по неравната земя. Базалтовите скали започнаха да треперят и да издават звук, подобен на тракането на зъби на изплашен човек. Тичането бе трудно. Хенри се препъна и нарани ръцете си в острите камъни. Сам му помогна да се изправи на крака. Ще успееш ли, Чичо Ханг? Запита го с разтревожен глас. Та имам ли друг избор? Отвърна Хенри и продължи напред. Пред очите му започнаха да плуват тъмни петна. Олюля се. Сами маги го хванаха от двете му страни и го поведоха към хеликоптера. Норман вече помагаше на Денел и на пазача на абатството да влязат в машината. Побързайте. Изкрещя фотографът. Те са по петите ви. Хенри има глупостта да се обърне. Най-бързите създания вече ги бяха обградили от двете страни. Подир тях се мъкнеха други, по-едри, стояги и камъни в ръце. Хенри едва не падна, като повлече и спътниците си. Те все пак успяха да го удържат. Причерня му пред очите. Сами маги започнаха едва ли не да го влачат. Пуснете ме. Спасявайте се сами. Да, да, разбрахме, каза Сам. Ти за какви ни взимаш? Отвърна маги. На Хенри отново му прилуша за няколко секунди. След малко усети как нечи ръце го вкарват в хеликоптера. Почувства силно въздушно течение и разбра, че витлата се бяха завъртели. По край главата му нещо силно издрънча. Замерват ни с камъни, разтревожи се Норман. Обаче не смеят да се приближат. Страх ги е. Добави маги. Голям камък издрънча по фюзелажа на машината. Целият хеликоптер се разтресе. Е, вече са доста близко, каза Норман на пилота. Хайде, вдигни тази птичка във въздуха. Хенри седна в едно кресло и чу хлопването на вратата. Сам. Някой го потупа по рамото, помогна му да се намести удобно и закопча ремъка около тялото му. Тук съм, каза Сам усмихнато. До него бе маги. Слава Богу! Въздъхна Хенри. На кой Бог благодарите? Попита ухиленият фотограф. Хеликоптерът внезапно се разлюля. Не поради замерването с камъни, а вследствие на рязкото излитане. Първо се наклони, а после бавно започна да се издига. Един последен камък издрънча по хълбука му. Прощална целувка, произнесе с облегчение Норман и изгледа от прозореца кривящата се и ревяща тълпа под тях. Вертолетът набра височина и излезе извън обсега на камъните. Хенри отиде до прозореца. Джунглата гореше. Димът и парата бяха изпълнили цялата долина. Гледката наподобяваше Дантевия ад. Изпита не само успокоение, но и скръп. Бяха изгубили много неща. След малко се издигнаха над планината и започнаха да се отдалечават от нея. Успяха? Навлязоха в пространството между двата съседни върха. Чу се внезапен грохот и хеликоптерът сякаш подскочи, роторите му заскърцаха.
Хенъри не успя да запази равновесие. Машината започна да се мята. Пилотът изруга и се зае с контролните лостове. Всички останали стиснаха така силно седалките, че ръцете им побеляха. След малко металната птица възвърна устойчивостта си и продължи нормалния си полет. Хенъри зае отново мястото за наблюдение. Въздъхна дълбоко. Не от уплаха, а от почуда. Трябва да видите това. Другите се присъединиха към него. Сам се надвеси до главата му и сложи ръка на рамото му. Хенъри го потупа по ръката и дори за миг я стисна. Това е невероятно. И много красиво, коментира Маги. От двата съседни вулкана се издигаха два еднакви стълба от разтопени скали. Гледката бе впечатляваща. Хенъри най-после се отпусна спокойно в креслото си. Затвори очи и си помисли за брат де Алмагро и за неговите предупреждения. Монахът бе жертвал собствения си живот, за да прегради пътя на злото. Пред смъртната ти молитва бе чута, приятелю. Почивай в мир, прошепна Хенъри, като погледна горящите небеса. Ден 7, Куско, неделя, 26 август 15, 45 ч. Международно летище Куско, Перу. Малкият едномоторен самолет, Стар Пайпър Саратога, се насочи към пистата. Под крилете му се простираше град Куско, плетеница от улици, по които се редуваха блестящи многоетажни сгради и стари кирпичени къщи. Макар гледката да бе успокояваща, сам се отмести от прозореца. През този ден бе летял много. Още когато напуснаха вулканичната падина, Чичо му използва радиостанцията на хеликоптера, за да се свърже с властите и да ги помоли да предупредят базовия лагер за опасността от изригващите вулкани. Филип бе изпаднал в паника. Индианците бяха започнали да се евакуират и Хенъри нареди на възпитаника на Харвард да замине с тях. Горивото на хеликоптера бе твърде малко, за да си позволят още едно кацане и излитане. Филип, почти разплакан, продължи да моли за помощ, но Хенъри бе непреклонен. Трябваше да се завърне в Куско колкото се може по-скоро. На малко летище до Мачу Пикчу професорът уреди смяната на самолета, като нае малкия едномоторен самолет и пилота му за пътуването до Куско. Въпреки това полетът до този град им отне почти ден. Когато самолетът започна да се спуска към пистата, сам се размърда в малката кабина, като внимаваше да не събуди подпрялата се на рамото му Маги. Бе заспала, както и всички останали пътници на самолета. Сам завидя на способността им да си почиват. Той не можа дори да подремне. Мислите му бяха заети с случилото се през последните 24 часа. Той бе умрял. Все още не успяваше да осмисли напълно това, да си спомни нещо, случило се през липсващия час от неговия живот. Спомняше си единствено как му причерня в нивата с киноа, как бе получил рана от куршум в гърдите и как после се събуди върху златния ултар. Не можа да си спомни бели светлини и небесни хорове. Намръщи се. Нямаше право да се сърди на съдбата заради тази празнота в спомените си. Беше жив. И не само жив, а в компанията на заспала до него красива червенокоса ирландска археоложка. Нежно отмести с пръст кадрица от лицето й. Може би бе редно да я събуди, тъй като предстоеше кацане. Не искаше обаче да го направи. Близостта с нея му бе приятна. Отдръпна пръсти от косата и си наложи да не мисли за това. Не се знаеше как от сега нататък ще протекат съдбите им. Малкият самолет с леко подскачане се озова върху пистата за приземяване. Забавянето на скоростта и скърцането на хидравличните спирачки събудиха пътниците. Започнаха да надничат през малките прозорчета. Пристигнахме ли? Попита Маги и се прозина. Струва ми се, че заспах преди малко. Добре дошла в Куско, каза сам. На него обаче полетът се бе сторил безкраен. Пилотът се свърза с контролната кула и самолетчето бавно се затътри към терминала. Професорът разкопча колана си, протегна се и започна да си пробива път между седалките. Вероятно сега изготвя нови планове, помисли си сам. Преди това бе попитал Чичо си защо трябва да отпътуват толкова бързо за Куско, но той не пожела да му отговори. Сам продължи да го разпитва, но Маги му даде знак с ръка да не проявява настойчивост. Сам погледна Маги. Тя бе втренчила въпросителен поглед в Чичо му. Кое не бе наред? Какво още не бе им разкрил? Кои са тези хора? Попита седналият зад тях Норман. Сам погледна през прозореца. До терминала се бе събрала малка тълпа. Половината посрещачи бяха облечени в кафявите униформи на местната полиция и бяха приметнали пушки през рамо. Други хора държаха в ръце фотокамери и микрофони.
Останалите представляваха смесица от местни жители и хора, облечени прекалено топло за сезона, с вид на държавни служители. Очевидно обажданията на Чичо му бяха предизвикали голямо оживление. Самолетът спря до посрещачите, а пилотът излезе от кабината и се приближи до вратата. Хенри размени няколко думи с него, след което пилотът отвори вратата и освободи лоста, който придържаше стълбите. Сам чу как фотокамерите затракаха като картечници на фона на глъчката от човешки гласове. Чичо му се задържа за миг пред вратата и се обърна към тях. Дойде време да се срещнем с медиите, приятели. Не забравяйте за какво се договорихме относно отговорите. Нямаме коментари, каза Норман. Точно така, каза професорът. Докато случилото не се изясни, ще разговаряме само с властите. Всички закимаха с разбиране. Сам нямаше желание да обсъжда възкресението си с представителите на международната преса. В такъв случай да тръгваме, каза Хенри. Останалите го последваха. Хенри слезе от самолета и затвори очи. Макар да грееше силно слънце, светлината на лампите и светкавиците го заслепи. Чу гласове, говорещи на английски, испански, португалски и френски. От журналистите ги отделяше полицейски кордон. Хенри започна да търси едно лице из тълпата. Джоан. Надяваше се телефонното му обаждане на властите в Куско да не е закъсняло. По време на полета бе чул по радиото само откъс лични новини. Военните нахлули в абатството и после последвал огромен пожар. Имало много жертви, но подробности така и не бяха съобщени. Продължи да стиска юмруци, докато вървеше по пистата. Оглеждаше тълпата от репортери, правителствени служители и случайни зрители. Не видя нито едно познато лице. Опита се да сдържи сълзите си. Не искам това да ми се случва отново. Докато продължаваше напразно да търси с поглед Джоан, в гърдите му се появи болка, смес от горчивина и усещане за вина. Тази болка му бе позната. Бе я почувствал и преди, при смъртта на Елизабет. Доскоро смяташе, че отдавна се бе примирил с смъртта на жена си, обаче страхът му за съдбата на Джоан отново внесе смут в душата му. Всъщност, болката му никога не бе преставала. Той просто я бе скътал дълбоко в душата си поради грижите за Сам. Какво щеше да прави сега? Сърцето му бе изпепелено. Никъде не виждаше Джоан. Пред него се появи човек в строг сив костюм и му подаде ръка. Професор Конклин, аз съм Едуард Джерант, служител в протоколната служба на посолството на САЩ. Предстои ни дълъг разговор. Хенри отпусна юмрук и подаде ръка. В този миг сред глъчката се откри извънлив глас. Хенри. Застина на място. Едуард Джерант понечи да поеме ръката на професора, но Хенри се отдръпна от него. Бе видял стройна фигура, опитваща се да си пробие път през полицейския кордон. Джоан. Промълви Хенри с треперещ глас. Тя се усмихна и тръгна към него. В началото, бавно, а сетне, когато по лицето й потекоха сълзи, ускори ход. Хенри я посрещна с разтворени обятия. Тя се хвърли в прегръдките му. Хенри не бе очаквал, че може отново да изпита такава радост. За Бога, Джоан. Мислех, че са те убили. Аз обаче се молех. Надявах се. Какво има, Чичо Ханг? Чу гласа на Сам. Той не знаеше нищо за Джоан. Хенри се бе почувствал твърде виновен и не сподели с него нищо за избора, който бе принуден да направи. Бе решил да мълчи, докато лично си изясни съдбата на Джоан. Когато Сам се приближи до Джоан и Хенри, те леко се отдръпнаха един от друг. Хенри обаче не откъсна поглед от нея. Никога повече нямаше да го откъсва. Представи племенника си на доктор Джоан Енгел. Тя му се усмихна сърдечно и се ръкуваха. След това Хенри отново хвана ръката й. Какво стана с теб? Какво се случи? Попита той. Усмивката й изчезна от лицето. Успях да се измъкна тъкмо преди полицията да штурмува абатството. Извадих късмет. След като монасите разбраха, че са обградени, задействаха механизъм, инсталиран в лабораторията. Изгоря всичко, включително и криптата, където държаха кръвта на сатаната. Джоан махна с ръка към хоризонта. Хенри и Сам погледнаха натам. В небето се издигаше димен стълб, плътен като този на вулкан. Взривът разруши цялото абатство. Все още продължава да дими. Оцеляха единствено инкските развалини под него. Удивително нещо, коментира Сам. Хенри се надвеси над Джоан. Слава Богу, че успя да избягаш. Не знам как щях да живея без теб. Джоан се сгуши в него.
Вече няма да се разделяме, Хенри. Ти веднъж напусна моя живот. Няма да позволя това да се случи втори път. Хенри се усмихна и я притисна още по-плътно до себе си. И аз няма да го позволя. Сам се отстрани, за да не им пречи. До сега не бе виждал Чичо си да се отдава така всецяло на други го, а при това чувството очевидно бе взаимно. Радваше се за него, но в същото време се почувства самотен. Недалеч от него Нормана разговаряше с служителя на посолството и му съобщаваше част от историята им. Момчешкият смях на фотографа кънтеше из цялата писта. До него бе застанал Денел. Норман бе предложил да му осигури стипендия от National Geographic. След смъртта на майка си момчето нямаше друго, което да го задържа тук, където може би го очакваше само бедност. Двамата вече се бяха договорили да отпътуват заедно за Ню Йорк. Светкавиците на фотоапаратите продължиха да проблясват. Сам се отдалечи от тълпата и тръгна към самолета. Трябваше му време за размисъл. След смъртта на родителите си той не се отдели от Чичо си. Общата скръб бе създала между тях връзки, които обединиха сърцата им в едно, до което други хора нямаха достъп. Поне до сега. Сам не знаеше как да определи настроението си. Бяха се случили твърде много неща. Чувстваше се като лодка, отвързана от кей и носена от течението. В главата му се завърнаха стари спомени. Скърцане на спирачки. Смачкан метал и струшени стъкла. Сирени. Безсилно провисналата ръка на майка му. Носилки и линейки. Очите му изведнъж се изпълниха със сълзи. Защо трябваше точно сега да мисли за всичко това? Не можа да спре сълзите си. После усети някой до себе си. Обърна се. До него бе застанала Маги и го гледаше. Бе очаквал тя да му се присмее, но в погледа й видя само загриженост. Един от санитарите й бе дал ярко-жълто одеяло. Сега той я опазваше от хладния следобеден ветрец. Замислил си се какво свързва Чичо ти с тази жена, нали? Страх те е да го изгубиш. Той се усмихна и изтри очите си. Знам, че е нелепо, но не мисля само за Чичо Ханг. Мисля и за родителите си. И за Ралф. И за всички хора, които смъртта ни отне. Опита се да изрази чувствата си с подходящи думи и се втренчи в небето. Трябваше му човек, готов да го изслуша. Защо именно аз останах жив? Защо родителите ми загинаха в колата? Аз пък си спомних за една канавка в Белфаст, каза Маги, доближила се съвсем близо до него. Сам си даде сметка, че едва ли някой друг щеше да разбере болката му по-добре от нея. Защо се случи това? Попита тихо. Знаеш за какво говоря? Какъв е отговорът? Аз дори умрях, дявол да го вземе, а после бях възкресен, а все още не знам какво да мисля. Има въпроси, на които не са дадени отговори, отвърна Маги и докосна бузата му. Сам, ти в действителност не избяга от смъртта. Никой от нас не може да избяга от смъртта. Тя е някъде там и ни чака. Дори инките не успяха да избягат от нея. В продължение на години аз се опитах да направя това, вие с Чичо ти също се барикадирахте срещу нея. И двата подхода не са разумни, защото смъртта в крайна сметка винаги побеждава. Ако правим опити да й се противопоставим, само си утежняваме живота. Какво да правим в такъв случай? Попита я той с умолителен поглед. Тя тъжно въздъхна. Трябва да се стремим да живеем колкото се може по-пълноценно. Тя го погледна в очите. Трябва просто да живеем, сам. Той почувства нов прилив на сълзи. Не мога да те разбера. Как? Сам, прекъсна го Маги и докосна устните му с пръст. Одеялото се свлече от плещите й. Какво? Просто замълчи и ме целуни. Думите й го развълнуваха. Наведе се. Потъна в нейната топлота и започна да разбира смисъла на казаното от нея преди това. Първо я целуна нежно, после, по-страстно. Усети бучене в ушите си. Ръцете му я притиснаха към него, а тя го прегърна през шията, разроши косата му и събори кълбойската му шапка. Притиснаха се плътно един към друг и между тях не остана никакво пространство. В този миг сърцето насам проумя истината. Ето я причината, поради която трябва да живеем. В тази целувка нямаше скръб. Нямаше чувство за вина. Нямаше смърт. Имаше само живот. Нещо, което ги изпълваше с радост. Послеслов, 2 години по-късно. Четвъртък, 19 октомври 22, 45 ч. Институт за генетични изследвания.
Стенфорд, щата Калифорния. На три етажа под главната лаборатория един мъж с дълга бяла престилка се приближи до комплекс от частни лаборатории. Постави длан върху синята електронна ключалка и изчака четящото устройство да освети пръстите му. Светлината от синя стана зелена. На един дисплей с малки зелени букви се появи името му. М. Фрейм, доктор Дейл Кърк-Патрик. Включи се електрическа брава. Значи компютризираният охранител го допускаше. Докторът отдръпна дланта си и натисна дръжката. Въздухът в пространството зад вратата бе изтеглен и при отварянето и се чу нещо като въздишка. Ученият на средна възраст се видя принуден да вложи повече сила при отварянето, тъй като и съседните помещения имаха отрицателно въздушно налягане. Това бе предпазна мярка, целяща да предотврати излизането на потенциални биологически отрови извън лабораторията. За този проект не бяха жалени пари. Една подкрепена от Пентагона правителствена институция бе инвестирала близо милиард долара в него. На лицето на доктора се появи усмивка. Знаеше, че немалка част от тези пари се заделяше за неговата заплата. Рамото му го заболя, когато отвори вратата до край. Намръщи се и изчака тя да се затвори зад него. Разтри мястото на раняването. Куршумът, който го бе улучил в коридорите на Джон Хопкинс, бе наложил 4 хирургически операции. Макар и понякога раната да го болеше, той не се оплакваше. Не само бе оцелял, но и бе успял да запази малко количество от веществото Z, образеца, използван при пробата с електронния микроскоп. След като вестта за откритието му стигна, до когото трябва, на доктор Кърк-Патрик бе позволено да изчезне. Бе съобщено, че е умрял и бе прехвърлен на западното крайбрежие, в Института за генетични изследвания в Стенфорд. С височайше правителствено разрешение му бяха отпуснати лаборатория и 14 подчинени. Дейл продължи да върви към офиса си, като задмина лабораторните помещения. Когато мина по край компютърната стая, чу тихото бръмчене на четирите компютъра край, които обработваха ежедневните данни, събирани от устройството за изследване на генната последователност. Проектът за човешкия геном бе детска гатенка в сравнение с това, с което се бе заела неговата лаборатория. Той смяташе, че ще му трябват още 4 години, за да научи кода, но разполагаше с това време. Започна да си подсвирква, за да наруши безмълвието на празната лаборатория. С помощта на кодирана карта отвори вратата и влезе в персоналния си офис. Съблече престилката си и я остави на закачалката. После разхлаби вратовръзката си и нави ръкавите си. Отиде до бюрото и се отпусна с въздишка на тежкото кожено кресло. Искаше да издиктува последната част от годишния си отчет, за да може Марси да го напише още на следващия ден. Отвори едно чекмедже и извади оттам малкия си личен диктофон. Натисна едно копче и поднесе микрофона до устните си. Текущ доклад. Изводи и предложения, започна да диктува и се изкашля. Нанотехнологията винаги е била теоретична наука, по-скоро набор от догадки, отколкото същинска наука. След откриването на веществото Z, обаче ние имаме готовност да включим манипулирането на атомите в практическата сфера на науката и производството. През последните 2 години изучихме въздействието на нанобиотичните частици, открити във веществото Z, върху млада зародишна тъкан. Установихме, че манипулирането е най-действено в бластулния стадий на човешката зигота, когато клетките са най-слабо диференцирани и податливи на въздействие. Чрез наблюдения върху функционирането на наноботите и чрез обратно проектиране се надяваме в близко бъдеще да създадем първия прототип. В същото време обаче направихме важно лично откритие, началната стъпка към превръщането на нанотехнологията в действителност. Целта, заложена в наноботите, открити във веществото Z, вече ни е известна. Дейл се намръщи, изключи диктофона и се протегна. Гордееше се със своите изследвания, но едно съмнение все още продължаваше да го гложди. Взе диктофона в ръка и отиде до затворения прозорец. Натисна копче, което задейства електрически штори. Дейл видя съдържанието на инкубационните камери от съседното лабораторно помещение. В един съд бълбукаше жълтеникава смес. В нея, подобно светулки, проблясваха малки златни частици. Това бяха късчета от колонии на наноботи. Веществото Z. Не тази смес обаче привлече вниманието на Дейл. Върху два рафта имаше 12 развиващи се човешки зародиша. Той се приведе, за да ги огледа по-добре. На двата зародиша, навлизащи във второто си тримесечие, вече поникваха крилца.
Главите им, прекалено големи за малките туловища, сякаш го наблюдаваха. Погледнаха го големи черни очи, за сега без клепачи. Малки ръце с двойни стави бавно помръдваха. Един от зародишите засмука малкото си пръстче. Дейл забеляза блясъка на остри зъби. Вдигна диктофона и го включи. Стигнах до извода, че златните метеорити, открити от инките, всъщност са представлявали извънземни спори. Извънземна цивилизация, неспособна да се придвижва сама между звездите, е посяла тези наноботи в междузвездното пространство. Подобно семената на глухарчета, наноботите са се разпространили в очакване да попаднат на благоприятна почва върху някоя от безбройните планети. Златните частици, способни да реагират на разумния живот, са привличали любопитните със своята способност да променят формата си. Така са примамвали своята плячка. Веднъж заловени, наноботите е трябвало да манипулират тази суровина на молекулярно равнище, като в крайна сметка изконсумират цялата мислеща биомаса на дадена планета, а после използват биомасата за възпроизвеждане на своята раса. По този начин са смятали да разпространят своята цивилизация сред звездите. Но не и тук, добави, след като изключи диктофона. Дейл се наведе и започна да изучава най-едрия от човешките зародиши. Стори му се, че той забеляза присъствието му и протегна към него малки юмручета с остри ногти. Дейл въздъхна и подпря чело на инкубатора. Какво ще научим един за друг? Какво ще открием? Устните на малкото същество се разтвориха и то като че ли изсъска, оголвайки два реда остри зъби. Дейл пренебрегна тази инфантилна проява на агресивност. Резултатът от работата му го удовлетворяваше. Сложи длан на стъклото. «Добре дошли», прошепна той на пришълците. «Добре дошли на планетата Земя».